Глава 25 Римско. Дневникът на доктор Сюлърд. 11 октомври, вечерта. Джонатан Харкър ме помоли да отбележа това, защото каза, че не е в състояние за тази задача, а иска да се води точен запис. Мисля, че никой от нас не беше изненаден, когато ни повикаха да видим госпожа Харкър малко преди залеза. Напоследък разбрахме, че изгревът и заникът за нея са моменти на своеобразна свобода, в които старото яс може да се изразява, без някаква властна сила да я подчинява, възпира или подбужда към действие. Това настроение или може би състояние започва някъде половин час и дори повече преди самия изгрев или залез и продължава докато слънцето е високо или облаците все още изкрият от строящите лъчи над хоризонта. В началото се наблюдава известно пасивно разположение на духа, като че тежестта на някакво бреме отслабва, и скоро след това тя възвръща своята пълна непринуденост. Щом обаче секне този миг на свобода, тя бързо идва на себе си или изпада пак в старото положение, предшествено само от секунда предупредително мълчание. Когато се срещнахме тази вечер, тя изглеждаше някак смутена и носеше всички белези на вътрешна борба. Аз го отдавам на нейните жестоки първоначални усилия. Само след няколко минути обаче тя си върна пълен самоконтрол. След това, както беше полуизлегната на канапето, тя направи жест на съпруга си да седне до нея и помоли останалите да приближат столовете си. Като взе ръката на мъжа си в своята, тя поде. Вероятно за последно всички заедно сме на разположение един на друг. Зная, скъпи, зная, че ще бъдеш винаги с мен до края, това беше за съпруга й, чиято ръка, както забелязахме, се впи в нейната. Сутринта тръгваме към задачата си и само Господ знае какво очаква всеки го от нас. Вие ще бъдете така добри да ме вземете с вас. Зная, че ще направите всичко, което смелите и честни мъже могат да направят за една клета слаба жена, чиято душа вероятно е изгубена. Не, не, не все още, но по всяка вероятност е заложена на карта. Ала трябва да запомните, че не съм като вас. Има отрова в кръвта ми, в душата ми, която може да ме погуби, която ще ме погуби, освен ако получим избавление. Ах, приятели мои, знаете също толкова добре, колкото и аз, че душата ми е на прага на гибелта, и въпреки това съм наясно, че има само един път за мен, който нито вие, нито аз трябва да поемаме. Тя изгледа умолително всички ни поред и накрая спря поглед на съпруга си. Кой е този път? Попита Ван Хелзинг пресипнал. Кой е този път, по който не трябва, не бива, да поемаме? Този, който води до смъртта ми независимо дали чрез моята или нечия друга ръка, преди по-голямото зло да се е разразило напълно. Зная, а вие също, че ако бях мъртва, щяхте да освободите безсмъртната ми душа, както направихте с тази на моята клета Луси. Ако смъртта и страхът от нея бяха единственото, което се изпречваше на пътя ми, нямаше кончината ми тук, сега, сред приятели, които ме обичат, да бъде презряна от мен самата. Но смъртта не е всичко. Не ще повярвам, че да умреш в един такъв момент, когато пред нас има надежда и усилни задължения, е по Божия воля. По тази причина аз от моя страна се отказвам от сигурността на вечния покой и пристъпвам към неизвестното, което може би та и най-черното от нашия свят и отвъдното. Всички мълчахме, защото несъзнателно усещахме, че това беше само прелюдия. Израженията на другите бяха замръзнали, а това на Харкър придоби пепеляво сив оттенък. Той вероятно предусещаше по-добре от всички нас какво ще последва. Тя продължи. Ето това мога да хвърля в наследствената маса звезда 446. Нямаше как да не забележа чудатия правен термин, който тя използва напълно сериозно в подобен момент. Какво ще даде всеки един от вас? Зная за животите ви, бързо продължи тя, това е лесно за смелите мъже. Вашите животи са от Бога и можете да му ги върнете, но какво ще дадете на мен? Тя погледна отново въпросително, но този път избягна лицето на съпруга си. Куин си изглежда разбираше. Той кимна и нейното лице светна. Тогава аз ще ви кажа ясно какво желая, защото в тази връзка между нас не бива да има съмнителни положения. Трябва да ми обещаете до един, дори ти, любими мой съпруже, че дойде ли моментът, ще ме убиете. Звезда 446 наследствена маса, цялата съвкупност от права и задължения на починалия, която се разпределя в определени дялове между наследниците. Кой е този момент? Гласът беше на Куинси, но напрегнат и тих. В който промяната в мен ви убеди, че е по-добре да умра, отколкото да живея.
Когато плътта ми е мъртва, тогава, без да отлагате и миг, ще забиете кол в мен и ще отрежете главата ми или каквото друго би ми дало покой. Куинси пръв се изправи на крака след кратко мълчание. Той коленичи пред нея и като взе ръката й, каза тържествено. Аз съм само един грубиянин, който вероятно не е живял, както един мъж трябва да живее, за да заслужи подобно отличие, но ви се кълна във всичко свято и скъпо за мен, че ако някога настъпи този миг, няма да избягам от дълга, който поставяте пред нас. Обещавам ви също несъмнено да направя всичко, защото дори само ако се усъмня, ще приема, че моментът е настъпил. Верни, мой приятелю. Беше всичко, което тя успя да каже през сълзи, а сетне се наведе и целуна ръката му. Кълна се в същото, скъпа моя мадам Мина, каза Ван Хелзинг. Яс, заяви лорд Годълминг. Те коленичиха един след друг пред нея, за да положат клетвата. Аз ги последвах. Тогава съпругът ти се обърна с плах поглед към нея, едновременно пребледнял и позеленял, а снежно-бялата му коса изглеждаше по-скоро белезникава. Ах, мила моя, трябва ли аз също да обещая това? Попита той. Ти също, прескъпи мой, каза тя с безгранична прочувственост и жал в погледа и гласа. Не бива да отстъпваш. За мен няма никой по-близък и скъп от теб на света. Душите ни са свързани в едно за цял живот, завинаги. Помисли, скъпи, че е имало времена, когато смелите мъже са убивали своите съпруги и жените в рода, за да ги предпазят от лапите на врага. Ръцете им не са трепвали нито за миг, защото техните любими са ги умолявали за тази смърт. Мъжете имат този дълг към онези, които обичат, в подобни времена на жестоки изпитания. Ях, мили мой, ако се наложи да срещна смъртта чрез нечия ръка, нека бъде на този, за когото съм най-скъпа. Доктор Ван Хелзинг, не съм забравила в случая с Луси за снисхождението ви към онзи, който обичаше. Тя прекъсна, изчервена от изгаряща руменина, и промени думите си, към онзи, който имаше най-голямо право да я дари спокой. Ако отново дойде такъв момент, разчитам на вас да остане щастлив спомен в живота на моя съпруг, че неговата любяща длан ме е освободила от ужасното ми робство. Отново се кълна. Чу се плътният глас на професора. Госпожа Харкър се усмихна, наистина се усмихна, докато с въздишка на облегчение се облегна назад и каза. А сега едно предупреждение, предупреждение, което никога не трябва да забравяте. Ако някога настъпи този миг, това може би ще стане бързо и неочаквано, а в такъв случай не бива да губите време, ако разполагате с удобен момент. При такива обстоятелства аз може би ще бъда, не, ако той настъпи, ще бъда съюзница на вашия неприятел. Още една молба, след тези думи тя стана много сериозна, не е жизнено важна като другата, но искам да направите още нещо за мен, ако желаете. Всички се съгласихме, но не проговорихме. Думите бяха излишни. Искам да прочетете погребалната служба. Тя бе прекъсната от дълбоката въздишка на съпруга си. Поемайки ръката му в своята, тя я задържа до сърцето си и продължи. Ще се наложи да я прочетеш над мен някой ден. Какъвто и да е краят на тези ужасяващи събития, мисълта за това ще бъде сладка за всички или поне за някой от нас. Надявам се, че ти, прескъпи мой, ще я прочетеш, защото тогава твоят глас ще остане в паметта ми завинаги, каквото ще да става. Но ах, любима моя, рече той умолително, смъртта е далеч от теб. Не, отвърна тя, вдигайки решително ръка. Сега съм по-близо до смъртта, отколкото ако пръстта на гроба тегнеше върху ми. О, любов моя, трябва ли да я чета? Каза той, преди да започне. Би ми донесло утеха, съпруже мой. Беше всичко, което тя отвърна, и след като приготви книгата, той започна да чете. Как бих могъл, как някой би могъл да опише тази необикновена картина, нейната тържественост, мрак, тъга, ужас и освен всичко това нейното очарование. Дори един скептик, който не би могъл да види друго, освен изопачаване на горчивата истина в нещо свято или прочувствено, щеше да бъде покрусен до дъното на душата си, ако беше видял тази малка група от всеотдайни и задружни приятели, коленичили около една отчаяна скърбяща леди, или пък бе чул бликащата нежност в словата на съпруга й, докато с глас, пронизан от толкова силно вълнение, че трябваше често да прекъсва, той прочете простата, но и прекрасна служба от опелото на почиющите звезда 447. Звезда 447 опелото на почиющите, съкратено от обред за опелото на почиющите.
описва реда за изпълнение на службата във връзка с опелото на починалите англиканци, съдържащ се в книгата The Book of Common Prayer, която е публикувана за пръв път през 1549 година. При управлението на крал Едуард IV Римско, поради което е изпълнена с стари думи. В нея са описани различните действия, които свещеникът извършва, както и молитвите, които трябва да бъдат прочетени, латински фрази и цитати от Библията. Аз не мога да продължа. Думите. И. Г. Гласът ма. Ми. Ч. Чезнат. Интуицията й беше правилна. Колкото и да беше странно и изумително, както може да ни се стори занапред дори на нас, които почувствахме могъщото и въздействие, това ни донесе голямо утешение, а мълчанието, което беляза загубата на нейната душевна свобода, не се стори на никого от нас изпълнено с отчаяние, както се опасявахме. Дневникът на Джонатан Харкър. 15 октомври, Варна. Тръгнахме от Чаринг Крос звезда 448 сутринта на 12 и бяхме в Париж същата нощ, където заехме запазените си места в Ориент Експрес звезда 449. Пътувахме цяло денонощие и пристигнахме тук около 5 часа. Лорд Годълминг отиде до консулството, за да провери дали има пристигнали телеграми за него, докато останалите избързахме към хотел Одесос. При пътуването може да се е случило нещо, аз обаче бях твърде огрижен, за да го осъзная и да ме заинтересува. Докато царица Катерина не се появи в пристанището, за мен не би имало нищо интересно на целия свят. Слава Богу, мина е добре. Изглежда здравето и укрепва, а цветът и се връща. Тя спи твърде често. В течение на пътуването прекара в сън почти цялото време. Преди изгрев и залез обаче е напълно будна и бдителна, а за Ван Хелзинг се превърна в навик да я хипнотизира в такива моменти. Отначало имаше известни затруднения и той трябваше да повтаря многократно специфичното движение, но сега тя сякаш се поддава веднага, като по навик, и почти няма нужда от някакви усилия. Изглежда в тези особени моменти той има силата лесно да внушава и нейните мисли му се подчиняват. Той винаги я пита какво вижда и чува. На първото тя отговаря. Звезда 448 Чаринг Крос, голяма гара в централните части на Лондон. Звезда 449 Ориент Експрес, луксозен френски влак, който по това време минава по маршрута Париж Страсбург Мюнхен Виена Будапешта Букурещ Варна. След това пътниците са продължавали по вода до Истанбул. Влакът е бил посещаван от редица известни личности и в края на 19 век. Е забележителна атракция. Нищо. Всичко е тъмно. А на второто. Чувам как вълните връхлитат кораба и водата плиска наоколо. Платна и въжета се опъват, мачти и рейки звезда 450 скърцат. Вятърът е силен, чувам го във вантите звезда 451, а носът пори пяната. Звезда 450 рейка, хоризонтално разполовен рангоут на мачтата, на който са прикрепени платната. Звезда 451 ванта, въжета, опънати от върха на мачтата до бордовете, за да я укрепят. Очевидно царица Катерина все още е по море, по пътя си към Варна. Лорд Годълминг тък му се върна. Има 4 телеграми, по една от всеки ден, след като потеглихме, и всичките с едно и също съдържание. От никъде не е изпратен доклад за царица Катерина до Лойдс. Преди да напуснем Лондон, той нареди на свой представител да му изпраща всеки ден по телеграма с сведения дали има новини за кораба. Той получава съобщение дори ако няма уведомление за него и така е сигурен, че от другата страна на линията наблюдението продължава. Вечеряхме и си легнахме рано. Утре трябва да се срещнем с вице-консула и да вземем мерки, ако е възможно, да се качим на борда веднага, щом царица Катерина пристигне. Ван Хелзинг казва, че шансът ни е да влезем в кораба между изгрев и залез. Графът дори да приеме образа на прилип, не може да пресече течащата вода по свое желание и затова няма как да напусне съда. Тъй като не смее да приеме човешка форма заради евентуални подозрения, които без съмнение иска да избегне, той трябва да остане в съндъка. Ако тогава ние се качим на борда след изгрева, той ще остане изцяло на нашата милост, защото можем да отворим съндъка и да се погрижим за него, както направихме с клетата Луси, преди да се събуди. Какво снисхождение ще получи от нас, няма голямо значение. Смятаме, че едва ли ще имаме особени проблеми с служителите и моряците. Слава Богу, в тази страна с подкупи всичко е възможно, а ние сме добре запасени с пари.
Трябва само да се уверим, че корабът не би могъл да влезе в пристанището между залеза и изгрева, без да бъдем предупредени, и ще сме в безопасност. Мисля, че Чичко Паричко ще уреди въпроса. 16 октомври. Мина все още докладва едно и също, връхлитащи вълни и плискаща вода, мрак и благосклонни ветрове. Очевидно сме тук на време и когато получим вести за царица Катерина, ще бъдем подготвени. Тъй като тя трябва да пресече Дарданелите, със сигурност ще получим сведения. 17 октомври. Смятам, че вече всичко е добре подготвено, за да посрещнем графа при завръщането от пътешествието му. Годалминг каза на доставчиците, че имал предположение за нещо откраднато от негов приятел, което се съдържало в съндъка, и получи плахо съгласие да го отвори на собствена отговорност. Собственикът на кораба му даде документ, в който се нарежда на капитана да му предостави всякакви условия да направи каквото пожелае на борда, а също упълномощи по подобен начин и представителя си във Варна. С последния вече се бяхме срещнали. Той беше много трогнат от любезното държане на Годалминг към него и заедно се уверихме, че ще направи всичко по силите си, за да подпомогне нашите намерения. Вече обмислихме действията си, в случай, че успеем да отворим съндъка. Ако графът е вътре, Ван Хелзинг и Сюлърт ще отрежат главата му веднага и ще забият кол в сърцето. Морис, Годалминг и аз ще бъдем готови да предотвратим външна намеса, дори ако се наложи да използваме оръжията, с които ще разполагаме. Професорът казва, че ако направим така с тялото на графа, още скоро след това ще се разпадне на прах. В такъв случай не би имало никакви доказателства срещу нас, ако се надигнат подозрения за убийство. Но дори и да не беше така, трябва да паднем или пък ще станем от собствените си действия и може би някой ден този ръкопис ще застане между нас и въжето. Що се отнася до мен, ще бъда благодарен дори само моментът да настъпи. Решили сме да не оставим и камък на мястото му, докато не изпълним намерението си. Уговорили сме се с определени длъжностни лица, че веднага щом царица Катерина бъде забелязана, ще бъдем осведомени от нарочен пратеник. 24 октомври. Цяла седмица чакане. Телеграмите до Годалминг са ежедневни, но са все еднакви, все още не е докладван. Отговорите на Мина от сутрешните и вечерните хипнотични сеанси са еднообразни, връхлитащи вълни, плискаща вода и скърцащи мачти. Телеграма, 24 октомври. Руфъс Смит, Лойдс, Лондон, до лорд Годалминг чрез вицеконсула на Б. В. Звезда 452, Варна. Звезда 452 на Б. В. Нейно британско величество. Тази сутрин царица Катерина е докладвана при Дарданелите. Дневникът на доктор Сюлърт, 25 октомври. Как ми липсва фонографът. Да водя дневник с писалка, е досада, но Ван Хелзинг настоява. Всички сме полудели от вълнение след вчера, когато Годалминг получи телеграмата си от Лойдс. Вече зная как се чувстват мъжете, когато в битка чуят сигнала за сражение. Единствено от групата ни госпожа Харкър не показва никаква емоция. Все пак не е чудно, че не го прави, защото нарочно се погрижихме да не разбере нищо за това и всички опитахме да не показваме вълненията си в нейно присъствие. Сигурен съм, че някога щеше да забележи, без значение колко се опитваме да го скрием, но тя значително се промени в това отношение през последните три седмици. Летаргията й се задълбочава. Макар да изглежда силна и здрава и да възвръща част от цвета си, с Ван Хелзинг не сме удовлетворени. Често я обсъждаме, но не сме казали на другите. Би разбило сърцето на Клетия Харкър, а нервите му, със сигурност, ако разбере, че имаме съмнение по този въпрос. Ван Хелзинг ми каза, че преглежда зъбите и много внимателно, докато тя е в състояние на хипноза, понеже твърди, че ако не са започнали да се заострят, няма реална опасност за някаква промяна в нея. Настъпи ли такава, би било наложително да вземем мерки. И двамата знаем какви трябва да бъдат, въпреки че не си споделяме тези мисли взаимно. Никой от нас не бива да страни от задачата, без значение, че е ужасна за обмислене. Евтаназия е отлична и утешителна дума. Признателен съм на онзи, който я е измислил. От Дарданелите до тук има само около 24 плавателни часа, съдейки по скоростта, с която царица Катерина е пристигнала там от Лондон. Значи би трябвало да се появи някъде сутринта и понеже не е възможно да влезе в пристанището преди това, всички ще си легнем рано. Ще станем в 1 часа, за да бъдем готови. 25 октомври, обед.
Все още няма новини за пристигането на кораба. Хипнотичният доклад на госпожа Харкър тази сутрин беше същият както обикновено, така че е възможно да получим вести всеки момент. Ние, мъжете, сме в треска от вълнение освен Харкър, който е спокоен. Ръцете му са студени като лед и преди час го заварих да точи острието на големия си кхоркски нож звезда 453, който вече винаги носи със себе си. За графа ще бъде лоша перспектива, ако върха на този кукри някога се опре в гърлото му, размахван от толкова сурова ледено студена длан. Звезда 453 кхоркски нож, неправилно изписване на вярното горкхски. Има се предвид споменатият по-горе кукри, който е бил типичното оръжие за горкхите, непалски войни, които служат и до днес като наемници в Индия и Британия. Днес звън Хелзинг сме малко разтревожени за госпожа Харкър. Към обед тя изпадна в нещо като летаргия, което не ни се понарави, но въпреки това запазихме мълчание спрямо другите. Сутринта беше неспокойна, затова в началото се зарадвахме, че спи. Когато обаче съпругът изпомена небрежно, че тя се е унесла в толкова дълбок сън, че не може да я събуди, отидохме до стаята й, за да видим с очите си. Тя дишаше свободно, а видът й беше толкова хрисим и спокоен, че сметнахме съня за най-доброто налично решение. Бедното момиче има толкова много да излечи от мислите си, че не е чудно ако сънят, носейки и забрава, твори добро. По-късно. Преценката ни се оказа правилна, защото след няколко часовия освежителен сън тя се събуди и изглеждаше по-бодра и жизнена от дни насам. При залез слънце направи обичайния си хипнотичен доклад. Където и да е в Черно море, графът бърза към крайната си спирка. Надявам се и към гибелта си. 26 октомври. Още ден без вести от царица Катерина. До сега трябваше да е тук. Очевидно тя все още пътешества някъде, защото хипнотичният доклад на госпожа Харкър при изгрева отново беше същият. Възможно е понякога съдът да не се движи заради мъгла. Някои от параходите, които пристигнаха вчера, съобщиха за такава по места на север и юг от пристанището. Трябва да продължим наблюдението си, понеже всеки момент може да има сигнал за кораба. 27 октомври, обед. Изключително странно. Никакви новини от кораба, който очакваме. Снощи и тази сутрин госпожа Харкър докладва както обикновено, връхлитащи вълни и плискаща вода, макар и да добави, че вълните бяха много слаби. Телеграмите от Лондон си оставаха същите, без по-късни докладвания. Ван Хелзинг е ужасно обезпокоен и преди малко ми сподели опасенията си, че графът ни се изплъзва. Той добави многозначително. Не ми харесва тази сънливост у мадам Мина. Душата и спомените могат да стигнат до странни явления при транс. Щях да го попитам за подробности, но тъкмо тогава влезе Харкър и той вдигна предупредително ръка. До вечера при залез трябва да я накараме да говори повече в хипнотичното си състояние. 28 октомври. Телеграма. Руфъс Смит, Лондон, до лорд Годълминг чрез вицеконсула на Б. В. Варна. В 1 часа днес е докладвано пристигането на царица Катерина в Галац звезда 454. Звезда 454 Галац, град, разположен в близост до делтата на Р. Дунав, с голямо пристанищно значение. През 19 век. В него е имало силно българско присъствие. Дневникът на доктор Сюлърд, 28 октомври. Не мисля, че когато телеграмата, съобщаваща за пристигането в Галац дойде, беше такъв удар за нас, какъвто можеше да се очаква. Наистина не знаехме откъде, как и кога мълнията ще ни удари, но вероятно всички предполагахме, че нещо странно ще се случи. Забавянето на пристигането във Варна ни увери един по един, че нещата няма да бъдат такива, каквито предполагахме. Чакахме само да разберем къде ще е разликата. Това обаче си остана не по-малка изненада. Предполагам, при също ние да се уповаваме на надеждата на пук на себе си, че нещата ще се наредят, както бихме искали, а не както знаем, че ще се наредят. За ангелите трансцендентализмът звезда 455 е сигнал на светлина, дори ако за човека е бесовски огън звезда 456. Беше странно преживяване и всички го приехме различно. За момент Ван Хелзинг вдигна длан над главата си като че в знак на протест срещу всемогъщия, но не каза и дума, а след няколко секунди се беше изправил, а на лицето му бе застинало сурово изражение. Лорд Годълминг пребледня силно и седна задъхан.
Аз самият бях полузашеметен и очудено гледах тукъм единия, тукъм другия. Куинси Морис пристегна колана си с онова бързо движение, което познавах толкова добре. В дните на странстванията ни това означаваше време за действие. Госпожа Харкър смъртно пребледня, толкова, че белегът на челото и сякаш гореше, но тя смирено вдигна ръце и погледна нагоре в молитва. Харкър се усмихна, наистина се усмихна, с мрачната горчива усмивка на някой, който няма надежда, но в същото време действията му опровергаха думите, защото неволно ръцете му потърсиха дръжката на огромния кокри и останаха на нея. Звезда 455 Трансцендентализъм, философско учение, което се противопоставя на материализма и вярва в съществуването на човешка душа, която е по-висша от тялото. Според идеите на това учение възприятието на човека спрямо света не се формира само от познатите му пет сетива, но и по други неемпирични пътища. Звезда 456 Бесовски огън, или още блуждаещ огън е светлинен феномен, който се среща при блата и мочурища, където пътниците виждат светлини с неизяснен произход през нощта. Подведени от този фалшив сигнал те се изгубват и повече не намират обратния път. В Ирландия, чието оказания стокър е познавал, явлението се нарича Вило, Тхевисп, Т. Е. Уилс факлата и обяснява произхода му с някой си Уилям, който бил наказан след смъртта си вечно да се скита по земята с факла. Това изречение ни показва, че доктор Сюлърд вярва в идеите на трансцендентализма. Той счита, че познанието и усещането на човека за заобикалящото може да се постигне и с предчувствие както в случая, че нещо изненадващо ще се случи, но тези по-висши чувства, които насочват човека към едно или друго, са като бесовски огньове, т. Е. Несигурни, неразбираеми и дори подвеждащи за хората, които не са безплътни като ангелите и разчитат много повече на петте си плътни сетива, в които вярва материализмът, макар да имат и друг път на себе усещане в трансцендентализма. Кога тръгва следващият влак за Галац? Обърна се Ван Хелзинг към нас. В 6.30 утре сутринта. Всички подскочихме, защото отговорът дойде от госпожа Харкър. Откъде, за Бога, знаете това? Каза Арт. Забравяте или може би не знаете, макар че е известно на Джонатан и доктор Ван Хелзинг, че съм влаков спец. У дома в Ексетър винаги преписвах разписанията, така че да съм полезна на съпруга си. Понякога го намирам за толкова потребно, че вече винаги проверявам железопътната програма. Знаех, че ако нещо ни отведе до замъка Дракула, ще трябва да стигнем през Галац или при всяко положение, Букурещ, затова много внимателно проучих разписанията. За нещастие няма много, тъй като единственият влак за днес потегля, докато говорим в момента. Възхитителна жена. Измърмори професорът. Не можем ли да хванем извънреден звезда 457? Попита лорд Годълминг. Звезда 457 извънреден, има се предвид специален влак по поръчка на пътник желан от него час и посока. Ван Хелзинг поклати глава. Боя се, че не. Тази страна е много по-различна от вашата или моята. Дори да имахме извънреден, вероятно щеше да пристигне не по-рано от редовния влак. Освен това се налага да подготвим нещо. Трябва да помислим. Нека се организираме. Вие, приятел Уартър, отидете до влака, вземете билетите и уредете всичко да е готово, за да тръгнем сутринта. Вие ли отивате, приятелю Джонатан, до корабния посредник и взимате от него писма до посредника в Галац с упълномощаване за претърсване на кораба точно както беше тук. Морис Куинс и звезда 458, вие се срещнете с вице-консула и осигурете помощта му за неговия колега в Галац и всичко онова, което може да направи, за да улесни пътя ни, така че да не загубим време с преминаването на Дунава. Джон ще остане с мадам Мина и с мен, за да обсъждаме, защото така, ако биде дълго време, може да закъснеете и няма да има значение, когато слънцето залезе, понеже аз съм тук с мадам, за да направим доклада. Звезда 458 Морис Куинси, Ван Хелзинг размества собственото име на Куинси с фамилията му също както веднъж Дракула сбърква, обръщайки се към Джонатан. Аз, каза госпожа Харкър бодро, като напомняше на старото си аз повече, отколкото през много от изминалите дни, ще опитам всячески да съм от полза, като планирам и водя записки, както правех преди. Странно, но нещо в мен някак се променя и усещам повече свобода, отколкото напоследък.
Когато осъзнаха важността на думите й, тримата по-млади мъже се почувстваха щастливи, но с Ван Хелзинг се обърнахме един към друг и за миг си разменихме мрачни и сериозни погледи. Въпреки това не казахме нищо. Когато и тримата тръгнаха по задачите си, професорът помоли госпожа Харкър да прегледа преписа на дневниците и да намери частта, в която съпругът е в замъка. Тя излезе, за да ги вземе, и когато вратата се затвори след нея, той ми каза: «Мислим за едно и също. Казвайте. Има някаква промяна. Но надеждата в това е крехка и може би измамна». «Точно така. Знаете ли защо я помолих да вземе ръкописа?» «Не». Отвърнах. «Освен ако не е било заради възможността да останем насаме». «Отчасти сте прав, приятелю Джон, но само отчасти. Искам да ви кажа нещо. Ях, приятелю, поемам огромен, ужасен риск, но се надявам, че това е правилно». В момента, когато мадам ми наказа онези думи, които приковаха вниманието и на двама ни, ми хрумна нещо. По време на транса преди 3 дни графът изпрати при нея своя дух, за да прочете мислите й, или по-вероятно той я взе, за да го видим в съндъка му с пръст на кораба, връхлитен от вълните, точно докато се движи свободно при изгрева и залеза. Тогава научи, че сме тук, понеже тя има повече за разказване от своя открит живот с очи, които виждат, и уши, които чуват, отколкото той, както е затворен в своя съндък ковчег. Сега прави всичко по силите си, за да ни избяга. В момента тя не му трябва. Той е сигурен заради обширното си познание, че тя ще се отзове на повика му, но я изолира, откъсва я, доколкото може, от силите си, така че да не отиде при него. Ах, тук се надявах, че нашите човешки умове, съзрели толкова отдавна и нелишени от Божията благосклонност, ще надвият неговата мисъл на дете, креща във вековна гробница, още недозряла и още себична и затова дребнава. Ето че мадам Мина идва. Нито дума за транса и пред нея. Тя не го знае и би я съкрушило. Ще я хвърли в отчаяние точно когато имаме нужда от цялата и надежда, цялата и смелост, когато най-много ни трябва обширният ум, който е остър като на мъж, но на прелест на жена и притежава необикновената сила, която графът му даде и която би могъл да отнеме напълно, макар да не мисли така. Ше-ше-те. Нека аз говоря, а вие ще се учите. Ах, Джон, приятелю мой, изправени сме пред ужасно затруднение. Боя се както никога преди. Можем само да се уповаваме на Господа. Тихо. Тя идва. Реших, че професорът щеше да се предаде на хистерията точно както беше направил, когато Луси умря, но с голямо усилие той се овладя и бе в съвършено уравновесено състояние на духа, щом госпожа Харкър пристъпи в стаята бодра, щастлива и на пръв поглед забравила за злочестините си, улисана в работата. Като влезе, тя подаде на Ван Хелзинг множество листове, напечатани на машина. Той ги прегледа сериозно и докато четеше, лицето му се проясни. След това, държейки страниците между палеца и показалеца си, каза: «Приятелю Джон, за вас с този ваш голям житейски опит, и вие също, скъпа мадам Мина, която сте млада, имам един урок. Никога не се страхувайте да мислите. Често в ума ми бръмчеше една половинчата мисъл, но се боя да го оставя и той да загуби крилете си. Сега с повече познание се връщам там, където тази половинчата мисъл се зароди, и намирам, че изобщо не е бидела половинчата, че биде цялостна идея, макар толкова недозряла, та все още не е достатъчно силна, за да използва крилцата си. Не, като грозното пате на моя приятел Ханс Андерсен, той не биде никаква патешка мисъл, ами голяма лебедова мисъл, която плава благородно на мощни криле, щом дойде време да ги изпита. Вижте, тук чета какво е написал Джонатан. Един друг свой родственик от по-късна епоха отново и отново да повежда войските си през великата река в турските земи, който, отблъснат, се връщаше отново и отново, и отново, въпреки че трябваше сам да напуска окървавеното поле, на което войните му са били изклани, защото знаеше, че дори сам накрая ще възтържествува. Какво ни казва това? Не много? Не. Детският ум на графа не вижда нищо и по тази причина той говори толкова свободно. Вашите съзрели мисли не съзират нищо. Моите също не виждат точно до този момент. Не. Но прозвучава дума от някой, който говори без мисъл, защото тя също не знае какво означава това. Какво би могло да означава? Също както има стихи, които мируват, но пак, когато по закона на природата се движат по пътя си и сблъскат, тогава пуф.
и блясва светлина, обширна като небесата, която ослепява, убива и погубва някой, но и озарява долу цялата земя на Левги, Левги. Не е ли така? Е, ще обясня. Да започна, някога да сте изучавали философията на престъплението? Дай не. Вие, Джон, да, понеже това е учение за лудостта, звезда 459. Вие не, мадам Мина, понеже нямате досег с престъплението. Освен веднъж. Все още умът ви работи правилно и не разсъждава и Particulariat Universal е звезда 460. Има я тази специфика при престъпниците. Толкова е неизменна във всички народи и през всички времена, че дори полицията, която не познава особено философията, знае емпирично, че тя съществува. Това е да си емпирик. Престъпникът винаги работи по едно престъпление, това е същинският престъпник, който е предопределен да върши престъпления и чиято воля не е насочена към друго. Този престъпник няма завършен ум на възрастен. Той е умен, коварен и находчив, но колкото до мислите му, те не би дат на съзрял човек. До голяма степен той би даде детски ум. А този наш престъпник е също предопределен да върши престъпления, умът му е детски и от него стореното е като от дете сторено. Малката птица, малката риба, малкото животно не се учи по първопричина, а емпирично, и когато той се научи да действа, тогава има основата да върши още звезда 461. Дос полус то звезда 462, казва Архимед. Дайте ми опорна точка и аз ще повдигна света. Да направиш нещо веднъж е опорната точка, чрез която детският ум съзрява, и докато той не си изгради намерение да върши друго, отново продължава със същото всеки път точно както е правил преди. Ах, скъпа моя, виждам, че очите ви са отворени и блясъкът открива пред вас всички левги. Рече той, защото госпожа Харкър плесна с ръце и очите и наистина заблестяха. Сега ще говорите вие. Кажете на нас, двама скучни хора на науката, какво виждате с тези тъй сияйни очи. Звезда 459 – учение за лудостта. Тук умът на престъпника в романа, Дракула се сравнява с този на лудия в романа, Ренфилд. От една страна това е типично за епохата, от друга, задълбочава паралела между Дракула и Ренфилд. Освен че и двамата са умопомрачени, притежават нечовешка физическа сила и животинското в тях понякога надделява. Дракула е огледалният образ на Ван Хелзинг. Като че ли, ако вземем характеристиката на професора и към нея прибавим тази на лудия Ренфилд, ще получим графа, помрачен и деградирал свръхчовек. Звезда 460 е Particulariat Universal Elat. От специфичното към общото. Звезда 461 не се учи по първопричина, а емпирично, за разлика от доктор Сюлърд, който е поддръжник на трансцендентализма, Ван Хелзинг изглежда застъпва емпиричното познание. Може би обаче това трябва да ни покаже, че ако ангелите биха разбрали напълно света на неемпирично ниво, понеже са изцяло безплътни, а за хората трансцендентализмът е възможен, но нетипичен, защото освен дух имат и тяло, то тогава за Дракула и животните единственият възможен метод за съзряване е емпириката, опитът. Те нямат душа, а разполагат само с тяло. Ван Хелзинг казва, че графът е умен, но същевременно с детски ум. Това не го определя като глупав, а подвластен на инстинкта. Във всичките си действия той използва ума си, но за цели, които би си поставил един див звяр, а не човек. Дракула може да разговаря с животните и да приема образа им. Той и останалите вампири в книгата често биват сравнявани с различни животински видове. Може би с това Стокър противопоставя теориите за божествения произход на човека и тази за еволюцията. За него Дарвин не може да е прав, произлезлият от животните човек е звяр като самите тях, само Господ може да създаде душа. Звезда 462 Дос по 100, пълната реплика е Дос мои по 100, Кайтанган Кинасо. Това е латинска транскрипция на гръцкия текст. Ван Хелзинг сам дава точен превод. Докато тя говореше, той взе и задържа ръката й. Палецът и показалецът се заключиха около пулса й, както си помислих, инстинктивно и несъзнателно. Графът е престъпник и от престъпен вид. Нордау звезда 463 и Ломброзо звезда 464 биха го класифицирали така и Куалао звезда 406. Ети пет престъпник умът му не е съвършено изграден. По тази причина при трудност той трябва да потърси помощ в рутината.
Миналото му е доказателство за това и единствената страница за него, която ни е известна и която знаем от собствената му уста, ни казва, че някога, когато, както би казал господин Морис, попаднал на тясно, той се върнал в своята страна от земята, която се опитал да завладее, и оттам, без да губи воля, се подготвил за нов опит. Той се върнал отново по-добре въоръжен за работата си и е спечелил. Така той дойде в Лондон, за да завладее нови земи. Беше отблъснат и когато изгуби всяка надежда за победа, а съществуването му се оказа в опасност, той избяга през морето към дома си точно както някога е отстъпил зад Дунав от турската земя. Звезда 463 Макс Нордал 1849-1923, унгарски евреин, който през 1892 година издава книгата Ентартунг. В нея той излага теорията за дегенерацията на обществата, която се отразява и улеснява от изкуството. Според него между физическата и моралната деградация е възможна връзка. Предполага се, че книгата на Нордал е била позната на Стокър, защото са имали общ издател. Звезда 464 Чезаре Ломброзо 1835-1909, италиански лекар, който разработва теорията за родения престъпник, стъпвайки на теорията за еволюцията на Чарлз Дарвин. Според него хората, склонни към престъпления, носят престъпен ген и се отличават по външния си вид. Описанието, което той дава за типичния престъпник, силно кореспондира с това на Дракула, носът често е с гърбица като човката на гръблива птица. При убийците и изнасилвачите веждите обикновено са рунтави и има издутина в горната вътрешна страна на ушите, остатък от заострените уши, характерни за маймуните. Тези и други връзки между теориите на Ломброзо и Нордал и творчеството на Стокърв, Дайан Лонг Хоевелер, Scientific Ideologies in Bram Stoker's Dracula and the Lair of the White Worm, 11.11.2006, www. erudit.org. Звезда 465 Колат. Като. Добре, добре. Ах, вие толкова умна леди. Каза Ван Хелзинг въодушевено и се приведе, за да й целуне ръка. Миг по-късно той каза спокойно, сякаш сме били на консултация в болнична стая. Само 72 и при цялото това вълнение. Имам надежда. Като се обърна отново към нея с необуздано нетърпение, той каза. Но продължавайте. Продължавайте. Има още какво да се каже, ако желаете. Не се бойте. Джон, аз знаем. Аз поне във всеки случай ще ви кажа, ако сте права. Говорете без страх. Ще опитам, но ми простете, ако изглеждам самомнителна. Не, не се бойте, трябва да бъдете такава, защото ние мислим тъкмо за вас. Тогава, понеже е престъпник, той е егоист и понеже умствените му способности са слаби, а действията му се опират на себичност, той се ограничава до едно намерение. Това намерение е безжалостно. Както когато е отстъпил зад Дунава, оставяйки войските му да бъдат накълцани на парчета, така и сега той цели да бъде в безопасност, не заинтересован от нищо друго. Така собственият му егоизъм в известна степен оставя душата ми свободна от ужасната му власт, която придоби над мен през онази страховита нощ. Чувствам го. Ах, чувствам го. Благодаря на Бога за великата му милост. Душата ми е по-свободна, отколкото изобщо е била от онзи прокобен час насам и всичко, което ме притеснява сега, е опасението, че в моя транс или сън той може да е използвал онова, което зная, за целите си. Професорът се изправи. Той е направил именно това и по този начин ни остави тук, във Варна, докато корабът, който го пренасяше, се втурна през обвилата го мъгла към Галац, където, без съмнение, се е подготвил да ни избяга. Но детският му ум не е стигнал по-далеч и може да се окаже, както често става по пътищата господни, че тъкмо това, на което злодеятелят най-много е настоявал заради собственото си добро, се превръща в най-върховната вреда за него. Ловецът е паднал в собствената си примка, както изтъква великият псалмопевец звезда 466. Понеже сега, когато мисли, че се е отървал от всяка следа, която ни е оставил и ни е избягал с толкова много часове преднина, неговият себичен детски ум ще му нашепне за сън. Той смята също, че като е прекъснал връзката с ума ви, до вас не могат да стигат никакви вести от него. Ето тук греши.
Страховитото кърваво кръщене, което направи с вас, ви дава възможността да отидете при него духом, както правехте досега в моментите на свобода, когато слънцето изгрява или пък залязва. В тези мигове вие го правите по моя воля, а не по негова, и тази способност за добро на вас и другите спечелихте, като изстрадахте от ръцете му. Сега всичко това е още по-ценно, защото не му е известно, и за да се запази, той дори се е лишил от познанието си за нашето местоположение. Ние обаче не сме егоисти и вярваме, че Господ е с нас въпреки всички тези злини и многобройни тегобни часове. Ще го следваме, без да отстъпваме, дори да се изложим на опасността да станем като него. Приятелю Джон, това бе велик момент и той направи много, за да се придвижим напред по пътя си. Трябва да бъдете писари, да опишете всичко, така че когато другите се върнат от работата си, да им го дадете, тогава ще знаят каквото и ние. Звезда 466, ловецът Примка, псалмопевец. Мотивът е често срещан в псалтира. Най-близък изглежда текста: нечестивците ще паднат в своите мрежи, аз пък ще премина псалт. 140:10, освен него, приготвиха примка за нозете ми, душата ми отпадна, изкопаха пред мене яма и сами паднаха в нея. Псалт 56:7, паднаха народите в ямата, що бяха изкопали, в примката, що бяха скрили, се оплете ногата им. Псалт 9:16 и други. И така, написах това, докато ги чакахме, а госпожа Харкър го напечата на машината си, тъй като беше взела ръкописа с нас. Глава 26 Римско, дневникът на доктор Сюлърд, 29 октомври. Това е написано във влака от Варна до Галац. Снощи се събрахме малко преди залез. Всеки беше свършил задачата си възможно най-добре и доколкото решителността, усилията и възможността позволяват, сме подготвени за цялото пътешествие и работата ни, когато стигнем до Галац. Когато обичайното време наближи, госпожа Харкър се настрои за хипнотичен сеанс и след по-продължителни и сериозни опити от страна на Ван Хелзинг, отколкото обикновено бяха нужни, тя потъна в транс. Обичайно тя проговаря при подсказки, но този път се наложи професорът да й задава въпроси, и то доста конкретни, преди да научим нещо от нея. Най-накрая отговорът й дойде. Нищо не мога да видя. Не се движим. Няма връхлитащи вълни, водата спокойно плисква срещу въжето на котвата. Отблизо и далеч чувам викове на мъжки гласове, греблата се въртят и скърцат в ключовете си. Звезда 467. Някъде гръмна оръжие, ехото от него изглежда далечно. Отгоре потропват стъпки, въжета и вериги се влачат. Какво е това? Блести светлина. Чувствам как вятърът вее срещу мен. Звезда 467 ключ за гребло, приспособление на лодката, в което влиза дръжката на греблото, така че да се застопори в една точка при гребането. Тук тя спря, изправи се сякаш несъзнателно, както лежеше на канапето, и вдигна ръце с длани нагоре, все едно повдига някаква тежест. Ван Хелзинг и аз се спогледахме с разбиране. Куин си повдигна лекичко вежди и я загледа съсредоточено, докато Харкър инстинктивно заключи хватката си около своя кукри. Мълчанието продължи дълго. Всички знаехме, че времето, през което може да говори, изтича, но усещахме, че е безсмислено да се намесваме по какъвто и да е начин. Тя внезапно седна и отвори очи с думите. Нима никой от вас не иска чаша чай. Сигурно сте много уморени. Така можехме само да я зарадваме и за това приехме. Тя побърза да донесе чая и когато излезе, Ван Хелзинг каза. Виждате, приятели мои, той е близо до земя, оставил е съндъка си с пръст. Ала има още, докато стигне брега. През нощта може да се спотайва някъде скрит, но ако не биде пренесен на суша или корабът не я допре, няма как да я достигне. В този случай би могъл, ако биде през нощта, да промени облика си и да скочи или прилети до брега, както направи Фуидби. Ала ако денят дойде, преди да е стигнал земя, тогава, освен ако не бъде пренесен, не може да избяга. Ако пък бъде пренесен, митничарите може да открият какво има в съндъка. По тази причина, за радост, ако не се измъкне по суша до вечера или преди изгрев, ще си изгуби целия ден. Тогава можем да пристигнем на време, защото, ако не избяга през нощта, ще му се натъкнем денем, докато е в съндъка и оставен на нашата милост, защото не се осмелява да биде истинското си аз будно и видимо, за да не бъде разкрит. Нямаше какво повече да се каже, затова изчакахме търпеливо изгрева, при който можехме да научим повече от госпожа Харкър.
Рано тази сутрин зачакахме с спиращо дъха вълнение отговора, който тя щеше да изрече в транса си. Пътят до хипнотичното състояние беше по-дълъг дори от преди и когато то настъпи, времето, което оставаше до пълния изгрев, беше толкова кратко, че започнахме да се отчаиваме. Ван Хелзинг сякаш вложи цялата си душа в този опит и най-накрая тя отвърна в подчинение на неговата воля. Всичко е тъмно. Чувам как водата плиска на едно ниво с мен и нещо скърца, сякаш дърво в дърво. Тя замлъкна и червената зора разцъфна. Налага се да чакаме до вечерта. И така пътуваме към Галац, обхванати от мъчително очакване. Би трябвало да пристигнем между 2 и 3 сутринта, но още сме в Букурещ и вече закъсняваме с 3 часа, затова ще бъдем там късно след изгрева. По тази причина ще имаме още 2 хипнотични съобщения от госпожа Харкър. Едно от тях, а може би и двете, ще хвърли повече светлина над случващото се. По-късно. Залезът настъпи и отмина. За щастие се появи, когато нямаше какво да ни притеснява, защото, ако се беше показал, докато бяхме на някоя гара, може би нямаше да си осигурим необходимото спокойствие и уединение. Госпожа Харкър се поддаде на хипнотичното въздействие с по-малка готовност дори от тази сутрин. Боя се, че способността и да разчита усещанията на графа може да заглъхне тъкмо когато ни е най-нужна. Струва ми се, че вече започва да прибягва към въображението си. До сега, когато е била в транс, се е придържала към най-обикновени обстоятелства. В случай, че това продължава, може накрая да ни подведе. Ако считах, че властта на графа над нея ще се стопи едновременно с достоверността на информацията й, това би било щастлива мисъл, но се страхувам, че може би не е така. Когато все пак говори, думите й са озадачаващи. Нещо излиза. Чувствам как минава през мен като студен вятър. В далечината чувам объркани звуци, като на мъже, говорещи на странни езици, буйни води и война вълци. Тя спря и по нея побягнаха тръпки, които се усилваха няколко секунди, докато накрая започна да се тресе като паралитик. Не каза нищо повече дори при повелителните въпроси на професора. Когато се събуди от транса, изпитваше студенина, изтощение и отпадналост, но умът й бе нащрек. Не можеше да си спомни нищо, но ни попита какво е казала, и щом изподелихме, тя се замисли мълчаливо, дълбоко и продължително. 30 октомври 7 сутринта. Вече наближаваме Галац и може би по-късно няма да имам време за писане. Тази сутрин всички очаквахме изгрева с нетърпение. Знаейки колко по-трудно успява с хипнотичния транс, Ван Хелзинг започна с специфичните си жестове по-рано от обикновено. Това обаче не постигна никакъв ефект преди обичайния момент и тя се поддаде с още по-голяма трудност, само минута преди слънцето да изгрее. Професорът не се забави нито миг с въпросите си. Отговорът й дойде със същата бързина. Всичко е тъмно. Чувам как водата плиска наоколо край ушите ми и скърцането на дърво в дърво. Някъде далеч мучи добитък. Има още някакъв шум, особен е, като... Тя замлъкна и пребледня, като ставаше все по-бледа. Продължавайте, продължавайте. Говорете, заповядвам ви. Каза Ван Хелзинг с измъчен глас. В същия миг в очите му се появи отчаяние, защото изгряващото слънце зачерви даже и лицето на госпожа Харкър. Тя вдигна клепачи и всички подскочихме, когато нежно и на пръв поглед с безкрайно равнодушие изрече. Ах, професоре, защо ме карате да направя нещо, което знаете, че не мога? Нищо не помня. Тогава, като видя изумените ни изражения, тя каза, като ни изгледа разтревожено един след друг. Какво съм казала? Какво съм направила? Не знам нищо, освен че бях задрямала тук и ви чух да казвате, продължавайте. Говорете, заповядвам ви. Виждаше ми се толкова забавно, че ми нареждате, все едно съм била лошо дете. Ах, мадам Мина, каза той тъжно, доказателство е, ако такова биде нужно, за това колко ви обичам и почитам, когато някоя дума, изречена по-настойчиво за ваше добро, би могла да изглежда толкова странна, защото тя е да наредя на онази, на която за мен е чест да се подчинявам. Свирките пищят, наближаваме Галац. Изгаряме от нетърпение и притеснение. Дневникът на Мина Харкър, 30 октомври. Господин Морис ме заведе в хотела, където с телеграма бяхме запазили стаите си. Само него можеха да пуснат с мен, защото не говори никакви чужди езици. Силите бяха разпределени точно както и във Варна с тази разлика,
че тъй като времето ни притиска, лорд Годълминг отиде при вице-консула, понеже званието му може да послужи като непосредствена гаранция пред службите. Джонатан и двамата доктори отидоха при корабния посредник, за да научат подробности около пристигането на царица Катерина. По-късно, лорд Годълминг се върна. Консулът отсъства, а вице-консулът е болен, затова рутинната работа била свършена от един чиновник. Той бил много любезен и предложил да направи всичко по силите си. Дневникът на Джонатан Харкър, 30 октомври. В 9 часа заедно с доктор Ван Хелзинг и доктор Сюлърд посетихме Г.Д. Маккензи Стайнков, представителите на лондонското дружество Хабгуд. Те получили съобщение от Лондон в отговор на телеграмата с молбата на лорд Годълминг да ни окажат всички услуги, които са по силите им. Те бяха повече от учтиви и любезни и веднага ни поведоха към борда на царица Катерина, която беше закотвена в речното пристанище. Там се срещнахме с капитана на име Дон Елсън, който ни разказа за пътуването си. Той заяви, че през целия си живот никога не е имал толкова благоприятно плаване. «Човече!» каза той. Ама ни изплаши, щото очах ми, че ще се наложи да плащаме за това с некъв рядък случай на болен късмет, така че да си запазим нивото. Не е нормално да се плава от Лондон до Черно море с вятър зад те, се едно дяла съм и до оплътната и само той си знае що. И в той време не моехме да зръваме нищо. Колчим как бяхме до някой кораб или пристанище, или нос, падаше мъгла и се хоеше с нас, докат катса беше дигнала и погледнахме навън, за един дял не виждахме. Минахме през Гибралтар, без да моем да дадем сигнал и докат стигнем Дарданелите да си чакаме разрешението за преминаване, съвсем до нищо не се доближихме. Отначало бях склонен да отпусна платната и да лавирам звезда 468, докат мъглата се вдигне, но в това време си казах, че ако дяла е намислил да ни закара бързо до Черно море, вероятно щеше да го направи независимо дали ние искахме, или не. Ако пътуването минеше бързо, не би било за позор пред собствениците или пък за вреда на транспорта, пък старият чорт, който се беше стремил към собствените си намерения, щеше да ни е стабилно благодарен, за да не му се месим. Звезда 468 лавирам, техника във ветроходството, при която корабът се движи на зигзаг. Използва се при движение срещу вятъра. Така, въпреки че корабът запазва скоростта си, изминава повече път. По този начин капитанът иска да забави пристигането си в Черно море, като лавира, без да е необходимо. Това съчетание от простота и хитрост, суеверност и търговски нюх ентусиазира Ван Хелзинг, който каза: «Приятелю, този дявол е по-умен, отколкото повечето смятат, и е наясно, щом срещне някой, който не му отстъпва». Шкиперът Звезда 469 не остана разочарован от тази похвала и продължи. Звезда 469 Шкипер, капитан на малък търговски кораб. Когато преминахме Босфора, мъжете започнаха да се оплакват. Някои от тях, румънците, дойдоха и поискаха да хвърлят зад борда един голям съндък, който някакъв чудат старец донесе на кораба тъкмо преди да потеглим от Лондон. Бях ги видял как съд зверят на дядката и показват това пръста, като го видяха, да се пазят от уроки. Човече! Ама суеверността на чужденците е толкова схабсурдна. Набързо ги пратих да си гледат работата, ама тъкмо като наобгърна мъглата, се почувствах малишко кат тях, макар че не бих казал, че е зарад големия съндък. Продължихме и кат мъглата не се дигна 5 дена, просто оставих вятъра да наноси, щото, ако дяволът искаше да стигне някъде, щеше пристигне безпроблемно. Пък ако не искаше, и без той щяхме да придържаме строго наблюдение. Всеки случай имахме лек път и дълбоки води през цялото време и преди 2 дни, слънцето зарънта кат се появи през мъглата, се намерихме право в реката срещу Галац. Румънците издивяваха и искаха от мен, право ли или не, да вземат съндъка и да го хвърлят във водата. Трябваше с един хандшпунг да се разправям за това с тях и когато и последния от тях се махна от палубата, стиснал глава с ръце, ги бях убедил, че урока ни урока, имотът и доверието на стопанина са по-добре в моите ръце, отколкото в Дунава. Те бяха, само се помислете, изкарали съндъка на палубата, готов за хвърляне, и понеже беше отбелязан Галац през Варна, си казах, че ще го оставя да си седи, докато се разтоварим на пристанището, и те или инчи са отлъвем от нея.
Тоя ден не свалихме много и се наложи да останем нощта на котва, а Мазарин, ладно и рано час преди да се съмне, един мъж дойде на борда с нарешане от Англия, да получи един съндък, отбелязан за някакъв граф Дракула. Всеки случай това му беше под ръка. Книжата му бяха уред и рад бях да се отърва от проклелото нещо, щото бях почнал себе да се усещам неспокойно от него. Ако дяволът имаше някакъв багаж на борда, си кам, ня е друго от той. Какво беше името на мъжа, който я взе? Попита доктор Ван Хелзинг с едва сдържано вълнение. Шавика Айся. Отвърна той и като слезе до каютата си, донесе една разписка, подписана Имануел Хилдешайн. Адресът беше Бургенштрасе номер 16. Разбрахме, че това е всичко, което капитанът знаеше, затова благодарихме и си тръгнахме. Заварихме Хилдешайн в неговата кантора, юдей тип театър Аделфи звезда 470 с нос като на овца и фес. Доводите му бяха подчертани от звонкове, ние дръпнахме линията и след кратък пазарлък ни каза каквото знае. Оказа се малко, но важно. Получил писмо от господин Девил от Лондон, в което му казал да приеме, ако е възможно преди изгрев, за да избегне митничарите, един съндък, който щял да пристигне в Галац с царица Катерина. Трябвало да го предостави във владение на някой си Петровскински, който работи с словаците, извършващи контрабандата надолу по реката до пристанището. За услугата му било платено с английска банкнота, която била надлежно осребрена в злато звезда 471 от Дунавската международна банка. Когато Скински отишъл при него, той го завел до кораба и му предал съндъка там, за да си спести таксата за пренасене. Това беше всичко, което знае. Звезда 470 тип театър Аделфи, лондонски театър, основан през 1806 година. Известен с карикатурните си персонажи. Стокър иска да намекне за комичния образ на евреите от тази театрална епоха. Артистите обикновено са носили огромни изкуствени носове, рошави вежди и други преувеличени маски и облекла, за да изглеждат смешни. Звезда 471 осребрена в злато, банкнотите, обезпечени с злато, могат да бъдат осребрени при предявяването им пред централната или друга банка, която е била упълномощена за това. Потърсихме Скински, но не успяхме да го намерим. Един от съседите му, който не таеше особена обич към него, каза, че си е тръгнал преди два дни, без никой да знае на къде. Това беше потвърдено от хазяина му, който получил по куриер ключа за къщата заедно с найма в английски пари. Това се случи между 10 и 11 часа с нощи. Отново бяхме на изходна позиция. Докато разговаряхме, някой дотича и задъхано сподави, че тялото на Скински е било намерено за доградата на църквата Св. Петър и гърлото му било разкъсано като от див звяр. Тези, с които говорехме, се втурнаха, за да видят ужаса, а жените завикаха това е работа на някой словак. Побързахме да си заминем, понеже като нищо щяхме да бъдем въвлечени в случката и така да се забавим. Докато се връщахме в хотела, не можахме да стигнем до никакъв окончателен извод. Всички бяхме убедени, че съндъкът е бил изпратен на някъде по вода, но къде може да е това, ще трябва да разберем. С натежали сърца се прибрахме в хотела при Мина. Когато се събрахме, първата ни работа беше да обсъдим дали отново да й гласуваме доверие. Нещата стават отчаиващи, а това е най-малкото някаква възможност, макар и рискована. Като предварителна мярка бях освободен от обещанието си към нея. Дневникът на Мина Харкър, 30 октомври, вечерта. Бяха толкова изтощени, преуморени и отчаяни, че преди да си починат, нямаше какво друго да свършим, и затова ги помолих да си легнат за половин час, докато аз опиша всичко до момента. Чувствам се толкова признателна на човека, изобретил пътната пишеща машина, а и на господин Морис, който ми я взе. Щях да се чувствам напълно загубена, ако се налагаше да пиша на ръка. Всичко е готово. Клетият скъп, скъп Джонатан, колко ли е изстрадал, колко ли страда сега. Той лежи на канапето и едва диша, цялото му тяло е развалина. Веждите му са смръщени, лицето му е измъчено от болка. Бедничкият, може би размишлява, бърчи цялото си лице, вглъбен в мислите си. Ах, ако само можех да помогна. Щях да направя всичко по силите си. Помолих доктор Ван Хелзинг и той ми даде книжата, които още не бях виждала. Докато почиват, ще прегледам всичко внимателно и може би ще стигна до някакъв извод.
Ще опитам да следвам примера на професора, като мисля без предубеждения за изминалите обстоятелства. Вярвам, че благодарение на Божието провидение направих откритие. Ще взема картите, за да ги разгледам. По-сигурна съм от всякога в правота си. Изготвих решението си, затова ще събера останалите, за да им го прочета. Те могат да отсъдят, но дано е точно, защото всяка минута е ценна. Паметна бележка на Мина Харкър, поставена в дневника й. База на разследване. Целта на граф Дракула е да се върне в дома си. А трябва да бъде занесен от някой друг. Това е сигурно, защото, ако имаше силата да се придвижва сам, както пожелае, той можеше да го стори като човек, вълк, прилеп или по друг начин. Очевидно се бои от разкриване или намеса при безпомощното състояние, в което сигурно се намира, затворен между изгрева и залеза в дървения си съндък. Бъ как ще бъде пренесен? Тук от полза ще ни бъде методът на изключването. По път, вода или чрез железницата? Едно. По път. Има безбройни трудности, особено при напускане на града. Ха има хора, а хората са любопитни и проявяват склонност да се намесват. Някой намек, предположение или съмнение за това какво има в съндъка би го унищожило. Уж ще се наложи или може би ще се наложи да премине през митничар и октруер и звезда 472. Звезда 472 октруер, служител, който събира октруа, местна такса, с която се облагат стоки, внесени на дадена административно-териториална единица. Към края на 19 век, този налог е почти изчезнал в Европа. Г. преследвачите му могат да го последват. Това е най-големият му страх и за да предотврати предателство, отхвърли, доколкото му е възможно, дори своята жертва, мен. 2. Чрез железницата. Съндъкът не е поверен на никого. Би имало опасност от закъснение, а то може да се окаже пагубно с неприятели по петите му. Наистина възможно е да избяга през нощта, но какво би го сполетяло, ако остане на непознато място без подслон, където да избяга? Намеренията му не са такива и не възнамерява да рискува. 3. По вода. От една страна, това е най-сигурният начин, от друга, най-опасният. По вода той е безсилен, освен през нощта, дори тогава обаче може само да призовава мъгла, буря, сняг и вълците си. Но претърпили крушение, течащата вода ще го погълне безпомощен и наистина би бил загубен. Може и да доплава с кораба до брега, но ако се окаже, че това е враждебна земя, по която не е свободен да се движи, пак ще се окаже в окаяно състояние. От записките знаем, че той е бил по вода, затова трябва да установим къде точно. На първо място се налага да разберем какво точно е свършил досега. Тогава бихме могли да хвърлим светлина върху предстоящите му кръжи. Първо. Трябва да разберем какво правеше в Лондон като част от основния си план за действие в моменти на затруднение, за да се справи възможно най-добре. Второто е да видим, доколкото можем да предположим от познатите ни факти, какво е предприел тук. Колкото до първото, той очевидно е възнамерявал да пристигне в Галация и изпратил товарителница до Варна с намерение да ни измами и да не разкрием замисъла му за напускане на Англия по този начин. След това единствената му и непосредствена цел е била да избяга. Доказателство за това е писмото с указания до Имануел Хилдешайм да разтовари и отнесе съндъка преди изгрев. Също нарежданията до Петровскински. За тях можем само да предполагаме, но трябва да е имало някакво писмо или съобщение, тъй като Скински е отишъл при Хилдешайм. Знаем, че досега кръежите му са били успешни. Пътуването на царица Катерина е било забележително бързо, дотолкова, че е събудило подозрение у капитан Донелсън, но съчетанието от неговата суеверност и хитрина са изиграли за графа собствената му игра и той е плавал чрез попътния вятър през мъгли и всичко останало, докато насляпо е достигнал Галац. Доказа се, че приготовленията на графа са били добре свършени. Хилдешайм разтоварил съндъка, свалил го и предал на Скински. Той го взел. И тук нишката се губи. Знаем само, че съндъкът е някъде по вода и се движи по течението. Ако е имало някакви митничари и октруери, те са били избегнати. Сега стигаме до онова, което графът трябва да е свършил след пристигането си, по суша, в Галац. Съндъкът е бил предаден на Скински преди зората. При изгрев графът може да се появява в собствения си облик. Тук се питаме защо Скински е бил избран да помогне в работата. В дневника на съпруга ми е споменато, че той има отношения с словаците,
които извършват контрабандата надолу по реката до пристанището, а коментарът на мъжа звезда 473, че убийството е било работа на Словак, е показало всеобщото мнение против неговата прослойка. Графът е целяло единение. Звезда 473 коментарът на мъжа. Малко по-горе пише, че коментарът е направен от жени. Твърде възможно е авторът да допуска умишлено грешката, за да прибави чувство за реализъм в романа. Все пак тази подробност не е важна и едва ли Мина си е направила труда да я запомни. Подобни грешки в паметта на героите видяхме и по-горе. Предположението ми е следното. В Лондон графът е решил да се върне в замъка си по вода, защото това е най-безопасният и скрит начин. Бил е пренесен от замъка с помощта на циганите, а те вероятно са предали товара си на словаците, които са доставили съндъците във Варна, защото оттам те са били изпратени за Лондон. Следователно графът е разполагал с сведения за хората, които могат да уредят тези услуги. Когато съндъкът е бил на суша преди изгрева или след залеза, той е излязъл от него, срещнал се с Скински и му е дал указания как да организира пренасянето на товара нагоре по реката. След като това е било направено и е знаел, че всичко е наред, той е заличил следите си или поне така си е помислил, като е убил своя посредник. Проучих картата и открих, че най-подходящите реки нагоре, по които словаците могат да плават, са или Прут, или Серед звезда 474. Прочетох в печатния текст, че в транса си съм чула как кравите мучат, водата плиска на едно ниво с ушите ми и скърцане на дърво. В такъв случай графът е бил в съндъка си на открита лодка, задвижвана вероятно с гребла или прътове, защото бреговете са близо, а те карат срещу течението. Звукът нямаше да бъде същият, ако се носят надолу по реката. Звезда 474 Прути Серед, леви притоци на Ра. Дунав, извиращи от украинските Карпати. Разбира се, има вероятност да не е нито Серед, нито Прут, но бихме могли да направим по-нататъчни проучвания. От двете Прут предполага по-лесна навигация, но при фундозвезда 475 в Серед се влива Бистрица звезда 476, която тече нагоре около прохода Борго. Завоят, който прави, е очевидно най-близкият воден път до замъка на Дракула. Звезда 475 Фундо, село в Южна Буковина, Северна Румъния. Намира се около 70 км източно от прохода Борго. Звезда 476 Бистрица, река, която минава в близост до Бистрици през врата Дорнеи, град, намиращ се на 32 км източно от прохода Борго. Дневникът на Мина Харкър, продължение. Когато свърших да чета, Джонатан ме взе в обятията си и ме целуна. Останалите се ръкуваха с мен с две ръце, а доктор Ван Хелзинг каза: «Скъпата ни мадам Мина отново се оказа наш учител. Погледът ти е попаднал на онова, за което ние сме били слепи. Сега отново сме подирите му и този път може би ще успеем. Неприятелят ни е най-беззащитен и ако може да го засечем денем по водата, задачата ни ще бъде свършена. Той има преднина, но няма сили да ускори движението си, понеже не може да напусне съндъка, за да не го заподозрят онези, които го пренасят, защото съмнението им би ги накарало да го хвърлят в потока, където той загива. Това му е известно и не смее. Сега, мъже, към нашия военновременен съвет. Тук и в тази минута трябва да решим какво се налага да свършим всички и по-отделно. Ще взема парен катер, за да тръгна след него», каза лорд Годалминг. «Аз, коне, и ще го следвам от брега, в случай че спре на суша», заяви господин Морис. «Добре», възкликна професорът. «И двете са добра идея. Но нито един от вас не бива да тръгва сам. Нужна е сила да пребори сила, ако се наложи. Словакът е силен, груп и носи яки оръжия». Всички мъже се усмихнаха, защото те самите носеха със себе си малък арсенал. «Взел съм някой друг Уинчестър», каза господин Морис, «от голяма полза са в тълпа, а може да има и вълци. Ако помните, графът взе още някои предпазни мерки. Той даде някакви нареждания, които госпожа Харкър не успя да чуе или разбере добре. Трябва да сме подготвени за всичко». «Мисля, че е най-добре да отида с Куинси», заяви доктор Сюлърд. «Свикнали сме да ловуваме заедно и добре въоръжени, двамата ще можем да се изправим пред всичко, което ни се изпречи. Не бива да си сам, Арт. Може да се наложат сражения с словаците, а опасността от ръкопашен бой, понеже не допускам, че тези приятелчета носят огнестрелни оръжия, би развалила плановете ни. Този път не бива да рискуваме.
Няма да се успокоим, докато главата на графа не бъде отделена от тялото и се убедим, че няма как да се съживи. Докато говореше, той гледаше към Джонатан, а Джонатан – към мен. Забелязвах как бедничкият се разкъсваше в ума си. Той, разбира се, искаше да бъде при мен, но същевременно групата на катера най-вероятно би била тази, която ще погубив. Вампира. Защо ми е трудно да напиша тази дума? Той помълча за малко и в това време доктор Ван Хелзинг каза. Приятелю Джонатан, това е за вас под ваш причини. Първо, защото сте млад, смел и можете да се биете, а вероятно накрая всички сили ще са необходими. Отново ваше право е да погубите онзи. Онова, което е причинило скръп на вас и близките ви. Не се страхувайте за мадам Мина, ще се грижа за нея, ако позволите. Аз съм стар. Краката ми не са толкова бързи в движение както преди и не съм привикнал да яздя толкова дълго, да преследвам колкото е нужно или да се бия с смъртоносни оръжия. Но мога да съм от полза, като се сражавам по друг начин. Бих умрял, ако се наложи, също както и по-младите мъже. Сега нека ви кажа, че каквото ще направя, е следното. Докато вие, милорд Годълминг, и приятелят Джонатан плавате нагоре по реката с своята малка бърза парна лодка, а Джони Куин си пазят брега, на който случайно той може да слезе, аз ще заведа мадам Мина точно в сърцето на вражеската страна. Докато старата лисица е вързана в съндъка си, носещ се по течащия поток, откъдето той не може да избяга до брега, където не смее да вдигне капака на своя съндък ковчег, за да не го оставят от страх неговите словашки превозвачи да загине, ние ще тръгнем по стъпките, които Джонатан е извървял, от Бистриц край Борго, и ще стигнем до замъка на Дракула. Тук хипнотичните сили на мадам Мина със сигурност ще са от полза и ще намерим пътя, иначе напълно тъмен и непознат, след първия изгрев, когато наближим съдбовното място. Има много завършене и други места за освещаване, така че това гнездо на змии да бъде заличено. Професор Ван Хелзинг, прекъсна го Джонатан разгорещено, имате предвид, че ще заведете Мина, при цялата и злощастна участ и омърсена с дяволска зараза, право в смъртоносния му капан? За нищо на света. Ни дявола, ни Бога ще ме принудят. За минута той почти онемя и след това продължи. Знаете ли какво е онова място? Можете ли да си представите тази отвратителна преизподнена адска поквара, където дори лунната светлина живее под злокобен образ и всяка частица прах, която се рее във вятъра, е всепоглъщащ звяр в зародиш? Нима някога сте чувствали вампирски устни върху гърлото ви? Тук той се обърна към мен и щом очите му съзряха челото ми, протегна ръце с вик. О, Боже мой, какво сме сторили, та да ни сполети това зло? Той се отпусна на канапето в безсилие от мъка. Гласът на професора, който звучеше ясно и ласкаво и сякаш отекваше наоколо, успокои всички ни. Ах, приятелю мой, тъкмо защото бих избавил мадам Мина от онова ужасно място, ще отида. Да пази Бог, че трябва да я заведа там. Има работа, безумна работа, завършене, която нейните очи не бива да виждат. Ние, мъжете тук, всички без Джонатан видяхме с техните собствени очи какво трябва да се направи, преди онова място да се очисти. Помнете, че сме в ужасно затруднение. Ако графът ни избяга този път, а той е силен, хитър и коварен, може би ще реши да се приспи за цял век, а тогава, след време, нашата скъпа, той взе ръката ми, ще отиде при него, за да му прави компания, и ще бъде като онези другите, които вие, Джонатан, сте видели. Вие ни разказахте за техните лукави устни и сте чул скверния им смях, когато сграбчиха движещата се торба, която графът им подхвърли. Треперите, но това може да се случи. Простете ми, задето ви причинявам толкова много болка, но е необходимо. Приятелю мой, не е ли отчаяна надеждата, заради която отдавам може би живота си? Ако се налагаше някой да отиде в това място, за да остане, аз съм този, който щеше да им прави компания. Правете, каквото желаете, каза Джонатан с ридание, което го разтресе цял, в Божиите ръце сме. По-късно. Ех, почувствах се добре, като видях старанието на тези решителни мъже. Как биха могли жените да не обичат онези от тях, които са толкова честни, смели и почтени? А също ме накара да се замисля за невероятната мощ на парите. Какво ли не можеш да постигнеш, ако ги използваш както трябва и какво става, ако не се умееш? Чувствам се толкова благодарна, че лорд Годълминг е богат и че двамата с господин Морис, който също има цяло състояние, са готови да похарчат парите си толкова свободно.
Ако не го бяха направили, нашият малък поход нямаше как да започне нито толкова своевременно, нито с такава добра подготовка, както ще се случи само след час. Няма и 3 часа, откакто беше решено какво трябва да свърши всеки от нас, а вече лорд Годълминг и Джонатан имат един великолепен катер, готов да потегли всеки момент с пълна пара. Доктор Сюлърт и господин Морис се снабдиха с половин дозина старателно от брани и добри коне. Разполагаме с всички възможни карти и приспособления. Заедно с професор Ван Хелзинг тръгваме до вечера с влака от 11:40 за Варещи звезда 477, където ще намерим превоз, за да ни откара до прохода Борго. Имаме доста пари под ръка, понеже трябва да купим карета и коне. Ще я караме сами, защото няма на кого да се доверим за това. Професорът знае по-малко от извънредно много езици, затова ще се справим добре. Всички се въоръжихме, дори аз получих висококалибрен револвер. Джонатан нямаше да бъде доволен, докато аз не съм въоръжена като останалите. Уви, не мога да нося онова, с което разполагат другите. Белегът на челото ми го забранява. Милият доктор Ван Хелзинг ме утешава, като казва, че съм напълно снаряжена, понеже може да има вълци. С всеки час времето става все по-студено, а снежните виелици идват и си отиват като предупреждение. Звезда 477 Варещи, село в Южна Буковина. Намира се на около 100 км източно от Фундо, към което са се запътили останалите. По-късно. Имах нужна цялата ми смелост, за да кажа с Богом на моя любим. Смелост, мина. Професорът те наблюдава внимателно и погледът му е изпълнен с предупреждение. От тук насетне не ще има сълзи, освен ако Господ не благоволи да ги пролее от радост. Дневникът на Джонатан Харкър, 30 октомври. Нощ. Пиша това на светлината от пещта на парния катер, лорд Годълминг я разпалва. Има опит в тази работа, понеже от години разполага с собствен катер на Темза и още един на Норфолкските разливи звезда 478. Що се отнася до плановете ни, решихме, че предположенията на мина са правилни и ако графът е избрал бягство по вода обратно към замъка, това ще бъде Серед, а след вливането и Бистрица. Счетохме, че някъде около 47 градус северна географска ширина се намира мястото, от което е избрал да прекоси местността между реката и Карпатите. Не се боим да плаваме с добра скорост нагоре по реката дори през нощта. Водата е дълбока, а разстоянието между бреговете е достатъчно, за да направят движението лесно дори след мръкнало. Лорд Годълминг ми казва да подремна за малко, тъй като за сега стига един от нас да бъде на штрек. Аз обаче не мога да спя, как бих могъл, когато чудовищна опасност е надвиснала над моята любима, а тя се е запътила към онова презряно място. Единствената ми утеха е, че сме в Божиите ръце. Само дето с тази вяра би било по-лесно да умра, отколкото да живея, и така да се избавя от всички неволи. Господин Морис и доктор Сюлърд вече бяха тръгнали на дългата си езда, преди ние да потеглим. Те ще се придържат към десния бряг, достатъчно далеч, за да стигнат до възвишенията, от които ще имат добър изглед към реката и ще избегнат лъкатушенето по завоите й. За началните си преходи разполагат с 2 души, които да яздят и водят допълнителните им коне, общо 4, така че да не предизвикат любопитство. Когато отпратят тези мъже, което няма да е след дълго, сами ще се грижат за животните. Може да се окаже необходимо да обединим силите си и ако това стане, те биха могли да осигурят коне за цялата ни група. Едно от седлата има подвижен рок и лесно може да се пригоди за мина, ако се наложи звезда 479. Звезда 478 Норфолкски разливи, система от плавателни реки, езера и канали в графство Норфолк, източна Англия. Звезда 479 рок наложи. Рогът е предната издигната част на седлото. Прието е, че жените яздят настрани, затова е необходим подвижен рок. Хвърлили сме се в безумна авантюра. Сега, докато стремително напредваме през тъмата следения дъх на реката, който сякаш се издига и ни връхлита, с всички таинствени гласове на нощта около нас, това стана напълно ясно. Носехме се сред непознато място и по непознати пътища в един цял свят от мрак и злокобност. Годълминг затваря вратичката на пещта. 31 октомври. Все още бързаме. Денят дойде и Годълминг спи. Аз съм на пост. Утринният студ е хъплив и топлината на пещта е приятна, въпреки че носим тежки кожени пълта.
До сега минахме само покрай няколко отворени лодки, но в нито една от тях нямаше на борда съндък или товар с размера на онзи, който търсим. Хората се плашеха всеки път, когато насочвахме електрическия ни фенер към тях, падаха на колене и се молеха. 1 ноември, след обед. Цял ден нищо ново. Не открихме това, което търсим. Вече навлязохме в Бистрица и ако преценката ни е погрешна, губим всички шансове. Преглеждахме всяка лодка, голяма или малка. Рано тази сутрин един екипаж ни взе за правителствен катер и се отнесе към нас съобразно заблудата си. В това видяхме начин да изгладим някои трудности, затова при Фундо, където Бистрица се влива в Серет, си взехме румънско знаме, което сега се вее на видно място. Този номер е успешен при всяка лодка, която сме претърсили от тогава. Срещнахме всяка възможна почет и нито едно възражение на нашите въпроси или действия. Някои от словаците ни казват, че една голяма лодка ги е разминала с по-висока скорост от обичайната, тъй като имала двойно по-голям екипаж на борда. Това се случило, преди да стигнат Фундо, затова не можаха да уточнят дали е завила към Бистрица, или е продължила нагоре по Серет. В Фундо не чухме за такава лодка, затова сигурно е минала оттам през нощта. Много ми се спи, вероятно студът започва да ми се отразява, а и тялото ми трябва да си отдъхне за известно време. Годалминг настоява да поеме първата смяна. Бог да го благослови за цялата му добрина към бедната ми скъпа Мина и мен. 2 ноември, сутрин. Посред бял ден е. Скъпият ми приятел не ме е събудил. Каза, че щяло да бъде грехота, защото съм спял спокойно и без да мисля за тревоги. Струва ми се отвратително егоистично, че съм прекарал в сън толкова дълго и така той е останал цяла нощ на пост, но въпреки това е бил напълно прав. Тази сутрин съм нов човек. Както си седя и го гледам да спи, мога едновременно да върша всичко необходимо, да следя машината, да управлявам и да бъда на штрек. Чувствам как силата и жизнеността ми се връщат. Чудя се къде са сега Мина и Ван Хелзинг. Трябва да са стигнали варещи около обяд в сряда. Отнело им е известно време да вземат карета и коне, затова, ако са потеглили и продължили усилено, би трябвало някъде сега да приближават прохода Борго. Господ да ги пази и направлява. Страхувам се да мисля какво би могло да се случи. Само да се движехме по-бързо. Но не е възможно. Машината бунти и работи на крайен предел. Чудя се как ли се справят доктор Сюлърт и господин Морис. Сякаш безкрайно много потоци се спускат от планините, за да се влеят в тази река, но понеже никой от тях не е особено голям, във всеки случай поне към момента, въпреки че без съмнение са ужасни през зимата, когато снеговете се топят, конниците не са срещнали сериозни препятствия. Надявам се, че преди да стигнем Стразба звезда 480, може би ще ги срещнем, защото, ако до това време не сме настигнали графа, ще е наложително да обсъдим последващите си действия. Звезда 480 Стразба, селището вероятно е измислено. Дневникът на доктор Сюлърт, 2 ноември. 3 дни на път. Няма нищо ново, но и да имаше, ми липсва време да го опиша, защото всеки миг е безценен. Почиваме само колкото е необходимо за конете, но и двамата не се оплакваме. Онези наши дни на приключения се оказват полезни. Трябва да продължим напред, няма да се спрем, докато отново не видим катера. 3 ноември. В Фундо научихме, че катерът е продължил нагоре по Бистрица. Иска ми се да не беше толкова студено. Времето вещае сняг и ако натрупа много, ще ни спре. В такъв случай ще трябва да си вземем шейна и да продължим като руснаци. 4 ноември. Днес чухме, че катерът се е забавил след злополука при опит да си пробие път през бързаите. Словашките лодки се справят с помощта на въжета и умело управление. Някои се изкачиха само преди няколко часа. Годалминг сам е механик-любител и очевидно е вкарал катера отново в изправност. Накрая преминали благополучно през водоскоците с местна помощ и подновили преследването. Опасявам се, че лодката не е особено по-добре след инцидента. Селяните ни казват, че когато отново се озовала в спокойни води, спирала от време на време, докато не изчезнала от поглед. Трябва да продължим напред възможно най-бързо. Може би помощта ни скоро ще е необходима. Дневникът на Мина Харкър, 31 октомври. Пристигнахме във варещи по обед. Професорът ми каза, че тази сутрин на зазоряване едва ме е хипнотизирал и всичко, което съм изрекла, било мрак и тишина. Сега го няма, защото отиде да купи карета и коне.
Заяви, че по-нататък щял да набави допълнителни коне и така да имаме възможност за смяната им по пътя. Очакват ни малко повече от 70 мили път. Страната е прелестна и изключително интересна. Ако само бяхме тук при други обстоятелства, би било възхитително да я разгледам цялата. Каква наслада би било, ако Джонатан пътуваме сами през нея. Да се отбиваме и срещаме хора, от които да научаваме по нещо за живота им, и да наситим умовете си с спомени за всички цветове и живописност на цялата тази дива красива земя и необикновените й хора. Но уви. По-късно. Доктор Ван Хелзинг се върна. Взел е каретата и конете. Ще вечеряме и потегляме след час. Хазяйката подрежда за нас една огромна кошница с провизии. Изглежда достатъчна като за рота войници. Професорът я насърчава и ми шепне, че може да мине седмица, преди отново да намерим прилична храна. Освен това е пазарувал и изпрати вкъщи няколко прекрасни кожени пълта, наметки и всякакви топли дрехи. Няма начин да настинем. Тръгваме скоро. Страхувам се да мисля какво може да ни се случи. Наистина сме в Божиите ръце. Само не му е известно какво ще бъде и му се моля с цялата сила на клетата ми смирена душа да бди над моя скъп съпруг, а каквото и да стане, той да знае, че съм го обичала и ценяла повече, отколкото бих могла да изкажа, а последната ми и най-чиста мисъл винаги ще бъде за него. Глава 27 Римско. Дневникът на Мина Харкър. 1 ноември. През целия ден се движим с добра скорост. Конете сякаш разбират, че се отнасяме благо с тях, защото охотно препускат в пълен ход с най-голяма бързина. До сега ни се случи толкова много, а сякаш всичко продължава по-старому и това ни обнадеждава, че пътешествието ще бъде леко. Доктор Ван Хелзинг е пестелив в думите си. Той казва на чифликчиите, че бърза за Бистриц и им плаща добре, за да смени конете. Вземаме си гореща супа, кафе или чай и тръгваме. Това е прекрасна страна, пълна с всякакви невъобразими красоти, а хората са смели, силни, обикновени и притежават низ от добри качества. Те са много, много суеверни. В първата къща, където спряхме, щом жената, която се погрижи за нас, видя белега на челото ми, се прекръсти и посочи с два пръста към мен, за да се предпази от уроки. Мисля, че си направиха труда да сложат повечко чесън в храната ни, а аз не мога да го понасям. От тогава винаги внимавам да не свалям шапката или вуала си и така избягвам подозренията им. Движим се бързо и понеже нямаме кочияш, който да разнася клюки, се пазим от злословия, но не се съмнявам, че този страх от уроки ще продължи неотлъчно да ни следва през целия път. Професорът изглежда неуморен. През деня не си почива изобщо, въпреки че ме кара да спя продължително. При залез слънце ме хипнотизира и каза, че съм отговорила както обикновено, мрак, плискаща вода и скърцащо дърво. Значи врагът ни все още е по реката. Боя се да мисля за Джонатан, но сега някак не се тревожа нито за него, нито за себе си. Пиша това в една чифликчийска къща, докато чакаме конете да бъдат приготвени. Доктор Ван Хелзинг спи. Бедничкият изглежда толкова уморен, стар и побелял, но е стиснал устни, решителен като завоевател. Дори в съня си е изпълнен с решителност. Когато тръгнем, ще го убедя да си почине, а аз ще карам. Ще му кажа, че пред нас има цели дни и не бива да се съсипва за момента, в който силите му ще са най-необходими. Всичко е готово, тръгваме след малко. 2 ноември, сутрин. Постигнах успехи цяла нощ, карахме на смени. Сега денят е пред нас ясен, но и хладен. Във въздуха витае някаква странна тежест, казвам тежест, понеже липсва по-добра дума. Имам предвид, че потиска и двама ни. Много е студено и само топлите кожи ни сгряват. Ван Хелзинг ме хипнотизира при изгрева. Каза, че съм отвърнала. Мрак, скърцащо дърво и ревяща вода, значи с изкачването им реката се променя. Надявам се, че моят любим няма да предприема рискове повече от нужното, но ние сме в Божиите ръце. 2 ноември, нощ. Цял ден на път. Нататък страната става подива и величествените хребети на Карпатите, които приварещи изглеждаха толкова далеко и ниско на хоризонта, сега сякаш ни обкръжават, извисяващи се пред нас. И двамата изглеждаме в добро настроение. Мисля, че опитваме да повдигаме духа си взаимно. Така се разведряваме. Доктор Ван Хелзинг каза, че до сутринта ще стигнем прохода Борго. Тук къщите са много малко и той ми сподели, че последният кон, с който се здобихме, ще продължи с нас, понеже едва ли ще можем да го сменим.
Професорът взе два допълнителни освен чифта, който сменихме, така че сега имаме впряг от 4 коня. Милите животни са търпеливи и послушни и не ни създават проблеми. Нямаме притеснения с други пътуващи, а така дори аз мога да карам. Ще стигнем прохода денем. Не искаме това да се случи по-рано. По тази причина не се припираме, а си правим дълги почивки на смени. Ех, какво ли ще ни донесе утрешният ден? Отправили сме се да търсим мястото, където клетият ми любим е изстрадал толкова много. Дано Бог вярно е направлявал пътя ни и нека благоволи да бди над моя съпруг и онези, които са скъпи на двама ни и сега се намират в такава смъртна опасност. Колкото до мен, аз не съм достойна за неговия поглед. Уви, нечиста съм пред очите му и ще остана такава, докато той не пожелая да се изправя пред него като някой, който не си е навлякал гнева му. Паметни записки на Абрахам Ван Хелзинг, 4 ноември. Това е за моя стар и верен приятел доктор Джон Сюлърт от Пърфлийт, Лондон, в случай, че не бих могъл да го срещна. Може да обясни. Сутрин и пиша до огъня, който поддържах цяла нощ, мадам Мина ми помагаше. Студено е, студено, толкова студено, че тягостното сиво небе е натежало от сняг, който, щом падне, ще натрупа и ще се задържи цяла зима върху скованата земя. Това сякаш въздейства на мадам Мина. Тя се чувства толкова потисната, че цял ден не е на себе си. Само спи, спи и пак спи. Тя, която обикновено е толкова дейна, остана безучастна буквално през целия ден. Дори загуби апетит. Изобщо не пише в малкия си дневник, тя, която толкова чинно прави това при всяка почивка. Нещо ми нашепва, че нищо не е наред. Все пак тази вечер е по-вив звезда 481. Тя прекара в сън целия ден и се събуди освежена и укрепнала, защото сега е безкрайно приветлива и блага както винаги. При залез опитвам да я хипнотизирам, но уви, без успех. Възможностите ми отслабват с всеки изминал ден и тази нощ ме предадоха напълно. Е, да бъде волята Божия, каквато и да е и на където и да води. Звезда 481 ви в Фехре. Жизнен. А сега, към хронологическото описание, понеже щом мадам Мина не пише със своята стенография, се налага аз да го сторя по моя трома в старомоден начин, така че всеки наш ден да не остане незаписан. Стигнахме прохода Борго вчера сутринта тъкмо след изгрева. Когато видях дирите на зората, се подготвих за хипнозата. Спряхме каретата и слязохме, за да не ни смущава нищо. Направих постеля от кожи, а мадам Мина, докато лежеше, се поддаде както обикновено, но по-бавно и за по-кратко от всякога, на хипнотичния сън. И както преди, отговорът дойде, мрак и плискаща се вода. След това тя се събуди бодра и сияйна, тръгнахме по пътя си и скоро се озовахме при прохода. По това време и на това място в нея се запали пламъкът на устрема. Някаква нова напътстваща сила биде в нея проявена, защото тя показа към един път и заяви. Това е посоката. Откъде я знаете? Питам аз. Разбира се, че зная, отвръща тя и с прекъсване добавя. Нима моят Джонатан не е минал по нея и не е описал пътуването си. Отначало мисля нещо странно, но скоро виждам, че там биде само една подобна отсечка. Използване, но малко е много различен от пътя на дилижанса от Буковина до Бистриц, който е по-широк и отъпкан. Така че се спускаме по него. Когато попадаме на други пътища, не винаги бяхме сигурни дали изобщо са такива, понеже бяха неподдържани и засипани от лек сняг, само конете си знаят. Отпускам юздите и те продължават толкова търпеливо. Малко по малко откриваме всичко онова, за което Джонатан е отбелязал в онзи прекрасен негов дневник. След това продължаваме дълги, дълги часове и часове. Отначало казвам на мадам Мина да спи. Тя опитва и успява. Спи през цялото време, докато накрая усещам как ставам прекалено подозрителен и се опитвам да я събудя. Но тя продължава да спи и не мога да я събудя, макар да опитвам. Не искам да прекалявам, за да не й навредя, понеже зная, че тя е страда много и времето прекарано в сън, биде всичко на всичко за нея. Мисля, че сам дремя, защото чувствам вина, сякаш съм направил нещо. Намирам се седнал, с изпънат гръб и узди в ръцете, а кротките коне се движат в бавен тръс както до сега. Поглеждам надолу и виждам, че мадам Мина още спи. Залезът вече не е далеч и върху снега светлината на слънцето се разлива в голям жълт потоп, така че ние хвърляме гигантски дълги сенки там, където планината се издига твърде стръмно.
понеже се изкачваме все по-нагоре и по-нагоре и всичко е, ех, толкова диво и каменисто, сякаш бяха краят на земята. Тогава събуждам мадам Мина. Този път става без много затруднения и опитвам да я поставя в хипнотичен сън. Но тя не спи, бидейки, все едно ме няма. Продължавам да опитвам и да опитвам, докато изведнъж заварвам себе си и нея в мрак. Та оглеждам се и разбирам, че слънцето е залязло. Мадам Мина се смее, аз се обръщам и се вглеждам в нея. Сега е напълно будна и никога не е изглеждала толкова добре след онази нощ в Карфакс, когато за пръв път влязохме в къщата на графа. Смайвам се и в този момент губя спокойствието си, но тя е толкова сияйна, нежна и внимателна към мен, че забравям всички страхове. Паля огън, понеже бяхме взели с нас дърва, а тя приготвя храна, докато аз разпрегна конете и ги завържа на завет за зоб. Когато по-късно се връщам при огъня, тя е приготвила вечерята ми. Тръгвам да й помогна, но тя се усмихва и казва, че вече е привършила сяденето, била толкова гладна, че не могла да изчака. Това не ми харесва и имам страшни опасения, но се боя да не я изплаша, и затова запазвам мълчание. Тя ми поднася храната и вечерям сам, след това се завиваме с кожи, лягаме до огъня и аз си казвам да спи, докато пазя. Скоро обаче забравям забдението си и когато внезапно си спомням, че съм на пост, откривам, че тя лежи спокойна, но будна, и гледа към мен с искрящи очи. Един-два пъти още се случва същото, заспивам задълго и се събуждам, преди да се съмне. Ставам и опитвам да я хипнотизирам, но уви, макар че тя притваря покорно клепки, не можа да се унесе. Слънцето се издига нагоре, нагоре и все по-нагоре и тогава сънят я навестява твърде закъснял, но толкова дълбок, че не може да се събуди. Наложи се да я вдигна и занеса, докато спи, в каретата, когато вече бях впрегнал конета и подготвил всичко. Мадам все още спи и докато сънят я е унесъл, изглежда по-жизнена и румена отпреди. Това не ми харесва. Страхувам се, как се страхувам? Страхувам се от всичко, дори да мисля, но трябва да продължа по пътя си. Залогът в тази игра е на живот и смърт или дори повече. Не бива да отстъпваме. 5 ноември, сутрин. Нека бъда конкретен във всичко, защото, въпреки че заедно сме виждали много необичайни неща, вие може отначало да помислите, че аз, Ван Хелзинг, съм луд, че многобройните ужаси и продължителното нервно напрежение най-накрая е помрачило ума ми. Пътуваме непрестанно през целия изминал ден, приближавайки се към планините, като прекосяваме все по-дива и безлюдна земя. Простират се огромни зайнали бездни, много водопади и природата сякаш чества свой собствен празник. Мадам Мина все още спи и продължава да спи. Въпреки че почувствах глад и го утолих, не успях да я събудя дори за храна. Започвам да се боя, че така, както е омърсена от кръщенето на вампира, пагубната магия на това място тегнеше над нея. Е, казах си аз, ако биде, че тя спи през целия ден, ще се наложи аз също да не спя през нощта. Докато пътуваме по пътя, стар, неравен и несъвършен, сведох глава и заспах. Отново се събудих с чувство за вина и че е изминало време. Мадам Мина още спеше, а слънцето се беше снишило. Но всъщност имаше промяна във всичко. Намръщените планини изглеждаха по-далеч, а ние бяхме наближили върха на един стръмен хълм, на чието било имаше такъв замък, за какъвто Джонатан разказва в дневника си. Веднага се възрадвах и оплаших, защото сега, за добро или лошо, краят наближаваше. Събудих мадам Мина и отново опитах да я хипнотизирам, но уви, беше напразно, докато не стана твърде късно. Тогава, преди големият мрак да се спусне над нас, понеже дори след заника небесата отразяваха скритото слънце върху снега и за известно време всичко бе обхванато, от здрач, аз изведох конете и ги нахраних на завет, доколкото успях да намеря такова място. След това паля огън и карам мадам Мина, вече будна и по-очарователна от всякога, да седне удобно до него посред одеялата си. Донесох готова храна, но тя не искаше да се храни, като каза просто, че не чувства глад. Не я насилвам, понеже зная за нежеланието й. Аз обаче се храня, защото по необходимост трябва да имам сили за двама. С страх от онова, което може да се случи, нарисувах един кръг, толкова голям, за нейно спокойствие, около мястото, където мадам Мина седеше, а върху него сложих малко от нафората и я натруших хубаво, така че всичко да бъде добре защитено. През цялото време тя седеше скована, толкова скована, колкото някой мъртъв, и пребледняваше все повече, докато снегът се оказа не по-бял, като не отрони и дума.
но когато се доближих, тя се притисна към мен и долових, че нейната клета душа кара тялото и да се тресе от глава до пети, а конвулсиите бяха такива, че накараха сърцето ми да се свие болезнено. Тъй като исках да изпробвам на какво е способна, когато по-късно се поуспокои, и казах: «Няма ли да се приближите до огъня?» Тя се изправи покорно, но щом направи една крачка, спря и застана като поразена. «Защо не продължите?» попитах. Тя поклати глава и като се върна назад, седна на мястото си. След това, докато гледаше към мен с очи като на човек, току-що станал от сън, тя каза само: «Не мога». И остана мълчалива. Зарадвах се, защото знаех, че това, което тя не може, не е по силите и на никой от онези, които ни заплашват. Въпреки че има опасност за тялото й, все още нейната душа беше защитена. Скоро след това конете зацвилиха и започнаха да се мятат на въжетата си, докато не отидох да ги успокоя. Щом почувстваха дланите ми, те изцвилиха тихо сякаш от облегчение, близнаха ме по ръцете и за известно време мируваха. Много пъти през нощта отивах при тях, докато настъпи студеният час, в който цялата природа е замряла, и винаги присъствието ми бе успокоение за тях. В този момент огънят започна да гасне и мислех да го разпаля, защото вече снегът падаше на парцали, а с него се стелеше и мразовита мъгла. Дори в мрака имаше някакво сияние, каквото винаги искри над снега, а вихрушките и вълмата мъгла сякаш приеха очертания на жени с одежди, които се влачеха по земята. Навсякъде тегнеше мъртва зловеща тишина, а конете цвилеха и се бяха свили, като че се страхуваха от най-лошото. Оплаших се, ужасни страхове, но след това ме обгърна чувство за сигурност от кръга, в който бях застанал. Започнах също да си мисля, че си въобразявам заради нощта, мрака, вълнението, през което бях преминал, и всички ужасни тревоги. Сякаш спомените ми за всички страховити преживявания на Джонатан ме мамеха, защото снежинките и мъглата започнаха да се реят и кръжат наоколо, докато за миг успях да зърна неясните очертания на онези жени, които са искали да го целуват. Тогава конете се присвиха още повече и изстенаха от ужас, както хората правят, щом почувстват болка. Дори лудостта на оплахата ги отмина и не им позволи да избягат. Страхувах се за моята скъпа мадам Мина, когато тези неземни силуети приближиха до окръжността. Погледнах към нея, но тя седна спокойно и ми се усмихна. Когато щях да пристъпя към огъня, за да го подхраня, тя ме хвана, дръпна ме назад и прошепна с глас, който сякаш бях чул в съня си, толкова беше унил: «Не, не, не излизайте навън. Тук сте в безопасност». Аз се обърнах към нея, погледнах я в очите и казах: «А вие? Точно за вас се боя». При това тя се засмя, един тих, неестествен смях, и каза: «Страхувате се за мен». «Защо за мен? Никой на света не е в по-голяма безопасност от тях, колкото съм аз». Докато размишлявах над значението на думите й, от повея на вятъра пламъкът да подскочи и забелязах червения белек на челото й. Уви, тогава разбрах. Не бях ли осъзнал, скоро щях да науча, защото кръжащите силуети от мъгла и сняг се приближиха, но продължиха да се придържат извън свещения пръстен. Тогава те започнаха да се материализират, докато, ако Господ не е отнел разсъдъка ми, понеже ги видях с очите си, пред мен стояха наистина от плът същите три жени, които Джонатан е видял в стаята, когато те поискали да целуват шията му. Познах поклащащите се заоблени форми, искрящите безжалостни очи, белите зъби, рубинения цвят на сладострастните устни. Те непрестанно се усмихваха на клетата скъпа мадам Мина и докато смехът им се носеше в тишината на нощта, сплетоха ръце, посочиха към нея и казаха с онези толкова сладки звънливи гласове, които Джонатан казва, че носят натрапчивата сладост на чаши с вода: «Ела, сестрице! Ела при нас! Ела, ела!» В оплахата си се обърнах към моята клета мадам Мина и сърцето ми подскочи от радост като пламък, ех, защото страхът в милите й очи, отвращението, ужасът нашепна на душата ми история, изпълнена с надежда. Слава Богу, тя все още не беше една от тях. Сграбчих една цепеница, която беше до мен, и като извадих малко от нафората, тръгнах към огъня и се приближих до жените. Те отстъпиха пред мен и се засмяха злокобно. Подсилих огъня и не се изплаших, защото знаех, че сме защитени в нашето убежище. Не можеха да ме доближат, докато съм въоръжен така, нито пък мадам Мина, стига да останеше в кръга, който тя не можеше да напусне също колкото и те не можеха да влязат в него.
Конете престанаха да цвилят и се отпуснаха застинали на земята. Снегът нежно се сипеше върху тях и все повече побеляваха. Разбрах, че заклетите животни няма да има повече страх. Останахме така, докато руменината на зората падна през снежния сумрак. Бях обезсърчен и оплашен, съкрушен и ужасен, но щом това красиво слънце започна да изкачва хоризонта, животът отново се върна в мен. С първите лъчи на зората злокобните силуети се стопиха във вихрушката от мъгла и сняг. Вълмата от призрачна сивота се отдалечиха към замъка и изчезнаха. С пукването на зората несъзнателно се обърнах към мадам Мина с намерение да я хипнотизирам, но тя внезапно се отпусна в дълбок сън, от който не успях да я разбудя. Опитах, въпреки че спеше, но тя не отвърна по никакъв начин, абсолютно никакъв и денят настъпи. Все още се боя да помръдна. Накладох огъня и видях конете. Всички бяха мъртви. Днес имам много завършене тук. Ще продължа да чакам, докато слънцето се вдигне високо, понеже може би ще се наложи да отида на места, където неговата светлина, дори помрачена от сняг и мъгла, ще бъде защита за мен. Ще подкрепя мен с закуска и след това, към страховитите ми задължения. Мадам Мина все още спи и слава Богу, сънят ѝ е спокоен. Дневникът на Джонатан Харкър. 4 ноември, следобед. Злополуката с катера беше ужасна. Ако не беше тя, щяхме отдавна да сме настигнали лодката и досега моята скъпа Мина вече да бъде свободна. Страхувам се да мисля за нея, залутена сред чукарите около онова злокобно място. Взехме си коне и продължаваме по следата. Пиша това, докато Годалминг се приготвя. Носим оръжията си. Циганите трябва да внимават, ако имат намерение да се бият. Ех, ако можеха Морис и Сюлърд да бъдат с нас. Трябва само да се надяваме. Ако не пиша повече, с Богом, Мина. Бог да те благослови и закриля. Дневникът на доктор Сюлърд. 5 ноември. На разсъмване видяхме пред нас група цигани, забързани от към реката с техния лейтер вагон. Те се скупчиха около него и се втурнаха напред, сякаш някой ги гонеше. Снегът се сипе леко, а във въздуха витае необичайно напрежение. Може само така да ни се струва, но унинието е особено. Чувам отдалечен вой на вълци. Снегът ги принуждава да слязат от планините. Опасностите ни дебнат от всички страни. Конете са почти готови и скоро тръгваме. Състезаваме се с смъртта. Само Господ знае чия, къде, какво, кога и как ще се случи. Паметните бележки на доктор Ван Хелзинг. 5 ноември, следобед. Поне съм с всичкия си. Благодаря на Бога за тази милост, въпреки обстоятелствата, макар че да докажа това, беше страховито. Когато оставих мадам Мина да спи в свещения пръстен, поех към замъка. Ковашкият чук, който взех в каляската от варещи, ми бе полезен. Въпреки че всички врати бяха отворени, ги избих от ръждясалите панти, за да не се затворят поради нечи зли намерения или лошо стечение на обстоятелствата и така, като съм вътре, да остана затворен. Тук ми послужи горчивият опит на Джонатан. По спомен от дневника му намерих пътя за стария параклис, понеже знаех, че там са задачите ми. Въздухът беше задушен, сякаш се носеше някакво сернисто изпарение, което понякога ме замайваше. Или ушите ми бучаха, или чувах в далечината воя на вълци. След това замислих мен за моята скъпа мадам Мина и се оказах в ужасно положение. Дилемата ме постави между патова ситуация. Нея не посмях да я взема на това място, а вместо това я оставих, защитена от вампира в свещения пръстен, и все пак дори там биха я застигнали вълците. Склонявам сам себе си, че работата ми е тук, а колкото до вълците, трябва да се примирим, ако такава бяха Божията воля. При всяко положение отвъд бе само смъртта и свободата. Така избрах за нея. Беше ли само за мен, изборът щеше да е лесен. Търбухът на вълка е по-добър за почивка, отколкото гробът на вампира. Затова реших да продължа с работата си. Знаех, че там имаше поне 3 гроба за дирене, обитавани гробове. Затова търсих и намерих един от тях. Тя се бе унесла във вампирския си сън, тъй изпълнена с живот и сладострастна красота, че потрепнах, макар да бях дошъл за убийство. Ах, не се съмнявам, че в старите времена, когато са ставали такива неща, не един мъж, предприел задача, подобна на моята, е открил, че няма нито сърце, нито сили за нея. И така той отлага, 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 докато първичната красота и очарование на разблудната немъртва са го хипнотизирали и той остава все така, докато дойде залезът и вампирският сън завърши.
Тогава пленителните очи на прелестната жена се отварят и поглеждат с любов, а чувствените устни го даряват с целувка. И мъжът е безсилен. И там остава още една жертва на вампирската прегръдка, още някой се влива в зловещите и страховити редици на немъртвите. Със сигурност излъчва някаква прелест, щом се разчувствам единствено от присъствието на някой като нея дори така, както лежи в гробница, порутена от времето и покрита с вековен прах, макар да бидеше онази отвратителна миризма, която витаеше в леговищата на графа. Да, аз бях разчувствен, аз, Ван Хелзинг, въпреки всичките ми намерения и мотиви за омраза, аз бях разчувствен от жажда да отлагам, която сякаш вцепеняваше съзнанието ми и задушаваше душата ми. Може би беше, защото естествената нужда от сън и необичайната угнетеност на въздуха започваха да ме надвиват. Със сигурност се унасях в сън с отворени очи на някой, който се намира под въздействието на сладост на омая, когато през смразеното от сняг пространство долетя един продължителен немощен плач, така изпълнен със скръп и жал, че ме пробуди като да бе войнарок. Защото това, което чух, бе гласът на моята мила мадам Мина. Тогава отново пристъпих към ужасната си задача и докато отмествах капаците на гробниците, открих още една от сестрите, другата смугла. Не посмях да се спра и да я погледам, както бях направил с другарката й, за да не започна отново да се омайвам, а вместо това продължих да търся, докато най-накрая не открих в една висока пищна гробница, като че направена за някоя любима, онази друга светлокоса сестрица, която също като Джонатан бях видял да се събира от атомите на мъглата. Тя бе тъй прелестна на вид, толкова обаятелно сияйна, толкова безкрайно сластна, че инстинктът на мъж в мен, който предизвиква някой от моя пол да обича и закриля някой от нейния, накара в главата ми да нахлуят безредно нови чувства. Но слава Богу, че душевното стенание на моята скъпа мадам Мина не бе заглъхнало в ушите ми и преди чародейството да засили влиянието си над мен, се бях устремил към безумната си задача. До този момент, доколкото можех да преценя, бях претърсил всички гробници в Параклиса и понеже през нощта около нас имаше само три от тези немъртви фантоми, приех, че не съществуват други. Видях една огромна гробница, по-царствена от всички останали. Беше громадна и с величествени размери. На нея имаше само една дума. М. Сентър, Дракула. Значи това беше немъртвешкият дом на краля вампир, властелин на толкова много други, подобни нему. Неговата празнота красноречиво потвърждаваше подозренията ми. Преди да върна онези жени към същността им на мъртви души, като свърша зловещата си работа, поставих малко от нафората в гробницата на Дракула и така го прокудих от нея като немъртъв завинаги. Тогава започнах страховитата си задача и я презрях. Беше ли само една, щеше да е сравнително лесно. Но три. Да се връщам към това още два пъти, след като бях преминал през един зловещ подвиг, защото ако смилата госпожица Луси беше ужасно, какво ли щеше да бъде с тези непознати, които бяха оцелели векове и събрали сили през изминалите години, които, ако можеха, щяха да се борят за отвратителните си животи. Ех, приятелю мой Джон, това бе касапска работа. Ако мислите за другите починали и за живите, които са покрити с подобна пелена от страх, не ми даваха сили, нямаше как да продължа. Трепера дори сега, въпреки че докато всичко свърши, слава Богу, запазих самообладанието си. Ако не бях видял покоя на първо място и щастието, което се разстла върху нея тъкмо преди сетния момент като въплъщение на една спечелена душа, не бих могъл да продължа с това клане. Нямаше да издържа ужасяващите стенания, когато колът влезе на мястото си, проникна в гърчещото се тяло и кървавата пяна изби по устните. Щях да избягам от страх и да оставя работата си недовършена. Но всичко приключи. А клетите души вече мога само да съжалявам и оплаквам, като се сетя за тях, и трите спокойни в своя пълен мъртвешки сън миг преди да изчезнат. Защото, приятелю Джон, ножът ми едва беше отделил главата на всяка, преди цялото тяло да се размекне и превърне в обикновен прах, като че смъртта, която е трябвало да ги застигне векове по-рано, най-накрая сложи ръка върху тях и отчетливо заяви аз съм тук. Преди да напусна замъка, така запечатах входовете му, че никога повече графът да не влезе немъртъв там. Когато пристъпих в кръга, където мадам Мина спеше, тя се събуди и като ме видя, извика от болка, че съм преживял твърде много. Елате, каза тя, да си тръгваме от това презряно място.
Нека отидем да посрещнем съпруга ми, който, зная, идва към нас. Тя изглеждаше бледа, изпита и слаба, но очите й бяха бистри и блестяха с жар. Останах доволен, че я виждам болна и пребледняла, защото бях изпълнен с пресни спомени за руменината на вампирките в ужасния им сън. И така с вяра и надежда, но все още обгърнати от страх, тръгваме на изток, за да посрещнем приятелите ни и него, за чието пристигане мадам Мина казва, че вече знае. Дневникът на Мина Харкър, 6 ноември. Беше късно след обед, когато заедно с професора поехме на изток, откъдето знаех, че ще дойде Джонатан. Не бързахме, въпреки че пътят минаваше по стръмен склон, защото се налагаше да носим с нас тежки одеяла и наметки. Не посмяхме да поемем риска да останем без топлина на студа и снега. Трябваше да вземем също и част от провизиите си, понеже се намирахме в истинска пустош и за сега, доколкото виждахме през сипещия се сняг, нямаше и следа от местни жители. Когато извървяхме около миля, се уморих от тежкия преход и седнах да си почина. Тогава погледнахме назад и видяхме къде ясните очертания на замъка Дракула се врязват в небето, защото бяхме в подножието на хълма, върху който той се издигаше, и виждахме Карпатите от много по-нисък ъгъл. Съзряхме го в цялото му величие, издигащ се цели 1000 фута от билото над стръмна пропаст, а обкръжаващите го близки планини бяха разделени от него с огромна на пръв поглед бездна. Имаше нещо диво и тайнствено в това място. Чувахме далечния вой на вълците. Не бяха близо, но екът, макар да долиташе приглушен от сподавящия го снеговележ, беше страховит. От начина, по който доктор Ван Хелзинг се оглеждаше наоколо, разбрах, че опитва да намери някое стратегическо място, където ще бъдем по-защитени в случай на нападение. Неравният път се спускаше все по-надолу. Можехме да го проследим, въпреки натрупалия сняг. След малко професорът ми направи знак, затова станах и отидох при него. Беше намерил чудесно място, нещо като естествена кухина в една скала с отверстие като вход между два огромни камъка. Той ме хвана за ръката и ме поведе навътре. Вижте, каза той, тук ще бъдете на завет. И ако вълците дойдат, мога да се изправя срещу тях един по един. Той внесе вътре кожите ни, направи за мен уютно гнезденце и след като извади част от провизиите, настоя да се храня. Но не можех. Беше ми противно дори да опитам, колкото и да исках да го зарадвам. Той доби скръбен вид, но не ме укори. Като извади бинокъла си от куфър, застана на върха на скалата и започна да обхожда с поглед хоризонта. Вижте, мадам Мина, вижте, вижте! Извика той внезапно. Качих се на скалата до него. Той ми подаде бинокъла и посочи. Снегът вече се сипеше по-силно и бурният вятър го превръщаше в свиреп вихър. Имаше обаче моменти, в които снежните виелици прекъсваха и можех да обхвана с поглед околността. От височината, на която бяхме, се виждаше на голямо разстояние и надалеч, отвъд бялата снежна пустиня, забелязах черната ивица на реката, която се къдреше по пътя си. Точно пред нас и не особено далеч, всъщност толкова близо, че се очудих как не ги бяхме видели, преди да дойдат, група яздещи мъже напредваха забързани. Между тях имаше каруца, дълъг лейтер вагон, който се клатеше наляво-надясно както кучетата махат с опашките си, при всяка неравност на пътя. Тъй като се открояваха на снега, под дрехите им разбрах, че са селяни или цигани. На каруцата имаше огромен правоъгълен съндък. Сърцето ми подскочи, когато го видях, защото почувствах, че идваше краят. След обедът вече наближаваше и добре знаех, че при залеза нещото, сега приковано към затвора си, щеше да получи свобода отново и можеше чрез всеки от многобройните си образи да избегне преследването. Обърнах се към професора с оплаха. За мое удивление обаче той не беше там. Миг по-късно го видях по-надолу. Той рисуваше кръг около скалата също както с нощи, когато си намерихме подслон. Щом го завърши, отново застана до мен и каза. Поне вие ще сте в безопасност от него. Той взе бинокъла от мен и при следващото затишие на снега разгледа цялото пространство под нас. Погледнете, каза той, напредват с все сила. Пришпорват конете с къмшици и галопират възможно най-бързо, той замлъкна и заговори глухо. Надпреварват се с залеза. Може би сме закъснели. Да бъде волята Божия. Нов заслепяващ снежен пристъп се спусна и целият пейзаж потъна в него. Скоро обаче отмина и докторът отново насочи бинокъла си към равнината. Вижте! Вижте! Вижте!
Долетя внезапният му вик. Погледнете, двама конници ги следват бързо, изкачвайки се от юг. Трябва да са Куинси и Джон. Вземете бинокъла. Погледнете, преди снегът да закрие всичко. Взех го и погледнах. Двамата мъже може би бяха доктор Сюлърт и господин Морис. Знаех, че при всяко положение нито един от тях не беше Джонатан. В същото време бях сигурна, че той не беше далеч. Докато се оглеждах наоколо, видях северно от приближаващата група още двама мъже, яздещи с главозамайваща скорост. Бях убедена, че единият от тях е Джонатан, а другия взех, разбира се, за лорд Годалминг. Те също преследваха хората с каруцата. Когато казах на професора, той извика ликуващ като ученик и след като се загледа съсредоточено, докато снежната вихрушка закри напълно гледката, постави своя Уинчестър, насочен към камъка при входа на заслона ни, готов за стрелба. Те всички приближават, каза той. Когато моментът настъпи, циганите ще ни обкръжат от всички страни. Подготвих револвера си под ръка, защото, докато говорехме, воят на вълците се засили и приближи. Когато снежната буря отихна за миг, погледнахме отново. Беше нетипично да видиш как снегът пада на такива големи парцали наоколо, а отвъд него слънцето сияеше все по-ярко и по-ярко, докато захождаше към отдалечените планински върхове. Обхождайки с бинокъла си всички посоки, тук-там забелязах точки, които се движеха по-отделно, по двойки, тройки и в по-големи групи, вълците се събираха за своята плячка. Докато чакахме, всяка секунда се точеше като век. Вятърът напираше свирепо, а снежният вихър яростно фучеше срещу нас. Случваше се да не различаваме нищо и на педя разстояние, но друг път, когато свистящият вятър се носеше около нас, сякаш прочистваше въздушното пространство наоколо, така че виждахме надалеч. Напоследък така привикнахме да следим за изгрева и залеза, че сравнително точно знаехме кога ще настъпят. Явно не след дълго слънцето щеше да се скрие. Трудно беше за вярване, че по собствено наблюдение бяхме чакали по-малко от час в скалистия ни заслон, преди отделните групи да настъпят към нас. Сега вятърът навяваше неотклонно от север все по-яростно и пронизващо. На пръв поглед той разпръсна снежните облаци от нас, защото снежинките прехвърчаха случайно. Ясно различавахме хората от всяка група, преследваните и преследвачите. Наистина странно, но първите сякаш не съзнаваха или не ги беше грижа, че някой е по петите им, ала въпреки това изглежда удвоиха скоростта си, докато слънцето потъваше все повече към планинските върхове. Те се приближаваха все по-близо и по-близо. С професора се снишихме зад скалата и приготвихме оръжията си. Очевидно беше решен да не преминат. Всички те изобщо не подозираха за присъствието ни. Изведнъж два различни гласа извикаха. Холд звезда 482. Звезда 482 Холд Нем. Стой! Единият беше на моя Джонатан, извисен от силно вълнение, а другият, силният, решителен тон на властна команда, който притежаваше господин Морис. Циганите може би не познаваха езика, но едва ли можеха да сбъркат интонацията, на която и реч да бяха произнесени думите. Несъзнателно те дръпнаха юздите и в същия миг лорд Годалминг и Джонатан се втурнаха към тях от едната страна, а доктор Сюлърт и господин Морис от другата. Водачът на циганите, един тънещ във великолепие мъж, който яздеше, сякаш се бе сраснал с коня си като кентавър, и махна и със свиреп глас изглежда нареди на спътниците си да продължат. Те зашибаха конете, които потеглиха напред, но четиримата мъже вдигнаха своите пушки Уинчестър и непогрешимо им наредиха да спрат. В същия миг с доктор Ван Хелзинг се надигнахме иззад скалата и насочихме оръжията си към тях. Като видяха, че са обкръжени, те дръпнаха юздите и се заковаха на местата си. Водачът им се обърна към тях с думи, които накараха всички мъже от циганската дружина да извадят оръжията, които носеха, нож или пистолет, и да заемат готовност за нападение. Сблъсъкът не закъсня. С едно бързо движение на юздите водачът пришпори конете си напред и като посочи първо към слънцето, което вече приближаваше върховете на възвишенията, а след това към замъка, каза нещо неразбираемо за мен. Вместо отговор четиримата мъже от нашата група скочиха от конете си и се хвърлиха към каруцата. Щях ужасно да се изплаша за Джонатан при такава опасност, но пламът на битката ме беше погълнал изцяло както всички останали. Не чувствах страх, а само безумно бушуващо желание за действие.
Като видя бързите ни движения, водачът на циганите изкомандва и хората му веднага се наредиха в кръг около каруцата. Бутаха се и си пречеха в нетърпението си да изпълнят заповедта. В центъра на ситуацията видях, че Джонатан от едната страна на живия обръч, а Куинси от другата си проправят път към каруцата. Очевидно възнамеряваха да привършат задачата си, преди слънцето да залезе. Сякаш нищо не можеше да ги спре, нито да им попречи. Вдигнатите оръжия, святкащите ножове на циганите и воят на вълците зад тях изглежда дори не привличаше вниманието им. Непреклонността на Джонатан и изявената му целеустременост обезкуражиха онези срещу него. Те инстинктивно се отдръпнаха в страни от страх и го оставиха да премине. В същия миг той скочи върху каруцата, с невероятна сила повдигна огромния съндък и го хвърли през колелото на земята. В същото време, за да преодолее обръча от цигани, се наложи господин Морис да използва сила. Макар че неизменно гледах към Джонатан, останала без дъх, с крайчеца на окото си видях как той се хвърли безразсъдно напред и щом си проби път през циганите, те замахнаха с проблясващи ножове към него. Той отби ударите с огромния си бау и звезда 483 и отначало реших, че също е преминал невредим, но щом скочи при Джонатан, който вече беше слязал от каруцата, забелязах, че се държи отстрани с лявата си ръка и кръвта блика между пръстите му. Въпреки всичко той не отлагаше и докато Джонатан, който изключително дейно се беше захванал с единия край на съндъка, опитвайки се да изтръгне капака чрез големия си кукри, налетя като обезумял със своя бау и върху другата страна. Под напорите на двамата дървото започна да поддава. Пироните излязоха с внезапен остър звук и горната част на съндъка падна. Звезда 483 бауи, нож с дължина 24 см йог. 4 см широчина. Наречене на името на тексасеца Джеймс Бауи 1796-1836, който на 19 септември 1827 година участва в дуел. Освен пистолет взел със себе си изработен по поръчка ловен нож, който бил подарък от брат му. Бауи бил прострелен в бедрото, след това черепът му бил разбит от удар на приклад и накрая пронизан със сабя. Когато обаче опонентът му понечил да извади сабята си от тялото му, той го убил на място с един точен удар на своя нож и оцелява след схватката. Това донесло изключителна популярност на оръжието, което добило още по-голяма слава при присъединяването на Тексас към САЩ, за което се споменава по-горе. Ножът на Бауи е не по-малко опасен от вече описания кукри, с който често биват сравнявани. В това време циганите, като видяха, че са хванати на мушка от уинчестерите и оставени на милостта на лорд Годълминг и доктор Сюлърд, отстъпиха и не оказаха повече съпротива. Слънцето почти беше потънало зад планинските върхове и всички хвърляха дълги сенки на снега. Видях графа да лежи в съндъка върху пръста, част от която се беше разпиляла върху него при рязкото падане от каруцата. Беше мъртвешки блед, също като восъчна фигура, а червените очи пламтяха с страховит от мъстителен поглед, който ми беше познат твърде добре. Докато го наблюдавах, очите му съзряха спускащото се слънце и погледът им на омраза се смени с тържествуване. Но в същия миг големият нож на Джонатан замахна с блясък. Изпищях, когато видях как той се врязва в гърлото му, докато в същия миг бауито на господин Морис пронизва сърцето. Като по чудо пред очите ни и почти колкото за един дъх цялото тяло се превърна в прах и изчезна от погледа ни. Ще съм благодарна до края на живота си, че дори в този сетен миг на лицето му имаше изражение на покой, каквото никога не си бях представила, че може да се изпише върху него. Сега замъкът Дракула се извисяваше на червеното небе и всеки камък от изпочупените му зъбери беше очертан от светлината на залязващото слънце. Като решиха, че по някакъв начин ние сме причината за свръхестественото изчезване на мъртвия мъж, циганите се обърнаха и побягнаха, яздейки, като че да запазят животите си. Тези, които нямаха коне, скочиха на своя лейтер вагон и извикаха на другите да не ги изоставят. Вълците, които бяха отстъпили на безопасно разстояние, веднага ги последваха и ни оставиха сами. Господин Морис, който се беше свлякал на земята, се надигна на лакът, държейки ръка, притисната на хълбука. Кръвта все още бликаше между пръстите му. Втурнах се към него, защото свещеният пръстен вече не можеше да ме задържи. Двамата лекари направиха същото.
Джонатан коленичи зад него и раненият мъж облегна назад главата си върху рамото му. Като въздъхна, с немощен жест, той пое ръката ми в неокървавената си длан. Сигурно бе забелязал скръпта по лицето ми, защото се усмихна и каза. Щастлив съм само за това, че бях от полза. О, Боже! Извика той внезапно, като с голямо усилие седна и посочи към мен. Струваше си да умра за това. Вижте! Вижте! Слънцето вече се беше спуснало точно над планинските върхове и червеният блясък падаше върху лицето ми, обливайки го с рубинена светлина. Като един мъжете се свлякоха на колене и дълбоко искрено Амин се отрони от всички тях, щом проследиха с поглед пръста му. Умиращият каза. Да благодарим на Бог, че нищо не е било напразно. Вижте, снегът не е по-чист от челото й. Проклятието отмина. И за наша безкрайна мъка с усмивка и в покой загина един доблестен джентълмен. Бележка, преди 7 години всички минахме през ада и мисля, че щастието, което сполетя някой от нас по-късно, е добре заслужено след мъките, които изживяхме. Допълнителна радост за мен и мина е, че рожденият ден на момчето ни е същият, в който Куин Си Морис загина. Майка му тайно вярва, че част от духа на смелия ни приятел е преминал в него. Сигурен съм в това. Имената му свързват заедно всички мъже от малката ни група, но го наричаме Куинси. Това лято си направихме пътешествие до Трансилвания и посетихме местата, които бяха и още са изпълнени за нас с толкова живи и страховити спомени. Не беше за вярване, че нещата, които някога видяхме с собствените си очи и чухме с ушите си, са били истина. Всички следи за случилото се бяха изличени. Замъкът стоеше както преди, издигащ се високо над запустелия пейзаж. Когато се върнахме вкъщи, разговаряхме за някогашните времена, към които можем да погледнем назад, без да съжаляваме, понеже и Годълминг, и Сюлърд са щастливо женени. Взех записките от касата, където бяха стояли през цялото време след завръщането ни от толкова отдавна. Бяхме поразени от обстоятелството, че в целия куп материали, от които се състоят записките, едва ли има и един автентичен документ. Всички те са просто грамада напечатани листове, като изключим последните дневници на Мина, Сюлърд и моя и паметните бележки на професора. Дори да искахме, трудно бихме убедили някого да ги приеме като доказателство за една толкова безумна история. Ван Хелзинг обобщи всичко, докато държеше момчето ни на коляното си. Не ни трябват доказателства. Не искаме никой да ни вярва. Един ден това момче ще разбере каква смела и доблестна жена е неговата майка. Вече познава миловката и любящата и грижа. По-нататък ще научи защо някои мъже са я обичали толкова, че да рискуват всичко за нейното добро. Джонатан Харкър. Приложения. Гостът на Дракула. Гостът на Дракула е непубликувана до 1914 година. Част от романа Дракула. Тя беше отрязана заради дължината на книгата и може да се окаже интересна за многобройните читатели на най-забележителната творба на моя съпруг, завява Флоренс Стокър в предговора на посмъртния едноименен сборник с разкази на ужаса от Брам Стокър. Предварителните бележки по романа също сочат, че това е непубликуваната му първа глава. Като разказ се излизала и под името Проклятието на Дракула. В редактиран и преработен вариант на Питър Хейнинг тя е известна и с заглавията Дъщерята на Дракула, Вълпургиева нощ и Сън в дома на мъртвите. Когато тръгнахме на път, слънцето грееше ярко над Мюнхен, а въздухът беше изпълнен с жизнерадостта на ранното лято. Тъкмо преди да потеглим, Хердалбрюк Моала от Реди Ейч Ала отел звезда 484 на Куаре, Сайсон звезда 485, където бях отседнал слезе без шапката си до каретата и след като ми пожела приятно пътуване, каза на кочияша, докато все още държеше дръжката на вратата. Звезда 484 Моала от Реди Ейч Ала отел Фехре. С това название се отбелязва началникът на обслужващия персонал в хотела. Звезда 485 Куаре Сайсон Сфехре. Четирите годишни времена. Не забравяйте да се върнете преди мръкнало. Небето изглежда светло, но северният вятър носи мраз, който нашепва за внезапна буря. Сигурен съм обаче, че няма да закъснеете, тук той се усмихна и добави, защото знаете коя нощ е тази. Йохан отвърна решително я, Мейнхер звезда 486 и като докосна шапката си, побърза да потегли. Когато излязохме от града, му направих знак да спрем и попитах. Звезда 486, я, Мейнхер.
Нем. Да, уважаеми господине. Кажете ми, Йохан, коя е тази нощ? Той се прекръсти и отвърна пестеливо. Валпургиснацхт звезда 487. Звезда 487 Валпургиснацхт Нем. Валпургиева нощ. Нощта на 30 април преди деня на СВ. Валпурга 1 май, в която всички вещици и нечисти сили се събират заедно, за да предотвратят идването на пролетта. След това извади своя тежък старомоден немски сребърен часовник, същински топус, и го загледа с сбърчени вежди, а раменете му тръпнеха от нетърпение. Разбрах, че това е начинът да възрази благовъзпитано на излишното забавене, и се отпуснах обратно в каретата, като му дадох знак да продължи. Той потегли бързо, за да навакса изгубеното време. Конете непрестанно мятаха глави и душеха подозрително из въздуха. В тези моменти често се оглеждах разтревожен. Пътят бе напълно открит, понеже се движехме по нещо като високо, брулено от вятъра плато. Докато напредвахме, забелязах отсечка, която не изглеждаше особено използвана и сякаш се спускаше през една малка криволичеща долина. Изглеждаше толкова приветлива, че въпреки възможността да подразня Йохан му извиках да спре. Щом дръпна юздите, му казах, че бих искал да продължи по пътя надолу. Оправданията му бяха какви ли не и често се кръстеше, докато говореше. Това някак предизвика любопитството ми, затова му зададох някои въпроси. С отговорите си опита да извърти нещата и непрестанно поглеждаше към часовника си в знак на протест. Е, Йохан, казах му накрая, искам да продължа по този път надолу. Няма да ви карам да ме последвате, освен ако не желаете, но кажете ми защо не искате да дойдете, само това ме интересува. Вместо отговор той се хвърли толкова бързо от капрата, че сякаш в същия миг се озова на земята. След това разтвори ръце умолително към мен и настоя да не тръгвам. В немския му имаше достатъчно примесен английски, за да проследя потока на мислите му. Постоянно изглеждаше, че и сега ще ми каже нещо, тъкмо онова, което очевидно го смразяваше, но всеки път се спираше и произнасяше, докато се кръсти. Валпургиснацхт. Опитах да споря с него, но беше трудно да убедя някого, чийто език не владея. Преимуществото определено бе на негова страна, защото, макар и да започваше на един много слаб и развален английски, винаги се развълнуваше и се впускаше в майчината си реч, а всеки път, щом правеше това, поглеждаше към часовника си. Конете станаха неспокойни и задушиха из въздуха. В същия миг той силно пребледня и като ги загледа стреснато, внезапно се втурна напред, хвана ги за юздите и ги поведе на около 20 фута. Последвах го и попитах защо направи това. В отговор той се прекръсти, посочи към мястото, което бяхме напуснали, изтегли каретата си към другия път, показвайки по този начин кръст, и каза първо на немски, а след това на английски. Погребаха го. Този, дето уби себе. Спомних си за стария обичай да погребват самоубийците на кръстопът. Ах, разбирам, самоубийство. Колко интересно. Но за Бога, не можех да разбера защо конете бяха изплашени. Докато говорехме, чухме някакъв звук, нещо между скимтене и лай. Беше отдалечен, но конете станаха много неспокойни и Йохан с големи усилия ги усмири. Звучи като вълк. Но пък няма вече вълци тук, каза той все така бледен. Няма. Казах въпросително. Отдавна ли вълците не са били толкова близо до града? Отдавна, отдавна, отвърна той. През пролетта и лятото, но с снега вълците бяха тук не толкова отдавна. Докато милваше конете и се опитваше да ги умири, черни облаци се спуснаха внезапно над небето. Светлината отстъпи пред тях, а студеният вятър сякаш ни промуши. Само полъх и по-скоро бе предвестник по природа, а не самото явление, защото яркото слънце отново се показа. Йохан погледна под дланта на челото си към хоризонта и каза. Бурята от сняг, той идва преди отдавна. След това погледна отново към часовника си и моментално, стискайки здраво юздите си, понеже конете все още риеха земята неспокойно и мятаха глави, се изкачи на капрата, сякаш беше дошло време да продължим пътуването си. Реших малко да поупорствам и не се качих веднага в каретата. Кажете ми, казах аз, за мястото, до което води пътят, и посочих надолу. Той отново се прекръсти и промълви някаква молитва, преди да отговори. Той не чисто. Кое е нечисто? Запитах. Селото. Значи има село. Не, не. Никой не живее там стотици години.
Това жегна любопитството ми. Но вие казахте, че там имало село. Имаше. Къде е сега? Веднага след този въпрос той се впусна в дълга история, в която немският и английският бяха така умесени един с друг, че не разбрах съвсем какво точно казва, но общо взето схванах, че много отдавна, преди стотици години, там са умирали хора и като ги положили в гробове, изпод пръста започнали да долитат звуци. Изровили ги, а вътре мъжете и жените били обагрени с живот и устните им маленели от кръв. И така, бързайки да спасят животите си, ах, и душите си. Тук той се прекръсти, тези, които останали, се разбягали по други места, където живите живели, а мъртвите били мъртви вместо. Вместо нещо друго. Той очевидно се боеше да произнесе последните думи. В течение на разказа вълнението му нарастваше все повече и повече. Сякаш въображението му го беше сграбчило и накрая го доведе до същински пристъп на страх. Лицето му беше пребледняло, а той се потеше и трепереше, докато се оглеждаше наоколо, все едно очакваше появата на някакво ужасяващо привидение под ярките слънчеви лъчи, огряващи широкото поле. Най-накрая, в агония от безнадеждност, той извика: «Валпургис нацхт!» и ми посочи към каляската, за да се кача. Цялата ми английска кръв кипна от това и като се отдръпнах, му казах: «Вие сте страхливец, Йохан. Страхливец сте. Вървете у дома. Ще се върна сам. Разходката ще ми се отрази добре». Вратата на каляската беше отворена. Взех от седалката дъбовия бастун, който винаги нося със себе си по време на излетите през почивните дни, затворих вратата, посочих назад към Мюнхен и казах: «Вървете си у дома, Йохан. Валпургис нацхт не засяга англичаните». Сега конете бяха по-непокорни от всякога и Йохан се опитваше да ги удържи, докато трескаво ме умоляваше да не правя нещо толкова глупаво. Съжалих клетия човечец, защото беше силно загрижен, но в същото време не можах да сдържа смеха си. Английският му вече съвсем се беше изпарил. В тревогата си бе забравил, че единственият начин да го разбера е като говори езика ми, поради което забърбори на своя роден немски. Това взе да става малко досадно. След като му оказах посоката в къщи, се обърнах, за да продължа надолу по кръстопътя към долината. С отчаян жест Йохан обърна конете си към Мюнхен. Подпрях се на бастуна и погледнах след него. За известно време той караше бавно по пътя, но тогава върху билото на хълма се появи един висок и слаб мъж. Толкова можех да видя от това разстояние. Когато премина покрай него с конете, те започнаха да се изправят на задните си крака и да хвърлят кръчове, а след това зацвилиха ужасени. Йохан не можеше да ги удържи. Те се понесоха надолу по пътя, препускайки бясно. Наблюдавах ги, докато се изгубиха в далечината, а след това потърсих с поглед непознатия, но се оказа, че той също е изчезнал. С леко сърце завих надолу по страничния път през дълбоката долина, на което Йохан беше възразил. Не можех да забележа дори най-малка причина за това и вероятно съм повървял около 2 часа, без да мисля за времето или разстоянието и със сигурност без да се натъкна на човек или къща. Колкото до мястото, то бе същинско мъртвило, но не бях обърнал особено внимание на това, докато, завивайки по едно разклонение на пътя, се оказах в рехавите покрайнини на една гора. Тогава осъзнах, че пустотата на околностите, които бях преминал, ми беше повлияла, без да осъзная. Седнах да си почина и се огледах наоколо. Порази ме, че беше значително по-хладно, отколкото в началото на разходката ми, сякаш наоколо се носеше ридаещ стон, придружен от някой и друг ек, отекващ високо над мен. Като вдигнах поглед, забелязах, че огромни гъсти облаци се носят бързо по небето от север към юг. В някакъв далечен въздушен пласт се зараждаха признаците на приближаваща буря. Беше ми малко студено и понеже помислих, че е защото не се движа след разходката, продължих нататък. Местността, през която вървях сега, беше много по-живописна. Нямаше нищо забележително, което да откроиш с поглед, но във всичко цареше прелестно очарование. Почти напълно забравих за времето и си спомних за него едва когато сгъстяващият се сумрак ме обгърна и тогава се замислих как да намеря пътя към вкъщи. Светлината на деня си беше отишла. Въздухът беше хладен, а високо горе облаците пълзяха по-забележимо. Придружаваше ги някакъв далече нехтящ звук. През него на интервали долиташе таинствен вой, за който кочияшът беше казал, че е вълчи. За момент се поколебах.
Бях заявил, че ще разгледам изоставеното село, затова продължих и след малко стигнах до обширна открита местност, обкръжена навсякъде от хълмове. Склоновете им бяха покрити с дървета, които се разстилаха надолу до полето, като изпъстряха с гъстаците си по-леките стръмнини и падини тук-там. Проследих с поглед лъкатушещия път и забелязах, че завива край един от най-гъстите шубраци и се губи зад него. Докато го наблюдавах, хладен полъх изпълни въздуха и заваля сняг. Замислих се за безкрайното разстояние, което бях изминал през тази пуста местност, и побързах да си намеря подслон в гората отсреща. Небето притъмняваше все повече, а снегът се сипеше по-бързо и силно, докато земята пред мен и наоколо не се превърна в изкрящ бял килим, чийто далечен край се губеше в неизвестността на мъглата. Тук пътят беше неравен и в полето границите му не бяха толкова забележими, колкото когато преминаваше през просеките, и след малко осъзнах, че съм се отдалечил от него, понеже твърдата му повърхност вече не беше под краката ми, а вместо това стъпалата ми потъваха в трева и мъх. Тогава вятърът стана по-силен и задуха с нарастваща мощ, докато накрая не бях принуден да тичам пред него. Въздухът стана ледено студен и въпреки че се движех, ми се отрази зле. Снегът вече падаше на парцали и се завърташе около мен на такива внезапни вихрушки, че едва държах очите си отворени. Небесата непрестанно се раздираха от ослепителни светкавици и при проблясъците им забелязах безброй дървета пред себе си, предимно тисове и кипариси, всички покрити с дебел сняг. Скоро бях на завет между дърветата и оттам, сред царящата тишина, чувах как вятърът връхлита от високо. След малко мракът на нощта се сля с притъмнялото от бурята небе. Не след дълго стихията сякаш отихваше, вече прииждаше само на свирепи пове и пристъпи. В такива мигове таинствения двой на вълка звучеше, все едно беше подет от много подобни звуци наоколо. От време на време през черните маси пълзящи облаци се процеждаше слаб лъч лунна светлина, който озаряваше простора и ми откри, че се намирам в покрайнините на гъста горичка от кипариси и тисове. Когато снегът спря да вали, излязох от заслона си, за да проуча мястото по-отблизо. Струваше ми се, че сред всички онези старинни съсипни, край които бях преминал, може и да открия някоя останала къща, която, макар и порутена, да ми даде подслон за известно време. Докато минавах край горичката, забелязах, че я опасва ниска ограда, и продължавайки напред, скоро попаднах на пролука в нея. Тук кипарисите образуваха алея, която водеше до квадратния силует на някаква постройка. Тъкмо обаче когато я съзрях, преминаващите облаци закриха луната и прекосих пътеката в мрака. Вятърът сигурно е станал по-студен, защото усещах как потръпвам, докато вървя, но имах надежда за подслон и продължих по пътя си слепешком. Спрях, защото внезапно всичко утихна. Бурята беше преминала и може би в съзвучие с безмълвието на природата сърцето ми също сякаш замлъкна. Но това трая само за миг, защото ненадейно лунните лъчи пробиха през облаците, разкривайки ми гробище, а квадратният силует пред мен бе огромна и масивна мраморна гробница, бяла като снега, който я покриваше заедно с всичко наоколо. Светлината на месеца беше придружена от яростното стенание на бурята, която изглежда се разбушуваше отново с протяжен нисък вой като на много кучета или вълци. Това ме смути и изпълнен с страхопочитание, почувствах как студът малко по малко ме обгръща, докато накрая се вкопчи и в сърцето ми. След това, докато потокът лунна светлина все още обливаше мраморната гробница, халата отново показа, че набира нови сили, като че се връщаше по старите си дири. Погълнат от някакъв жив интерес, приближих гробницата, за да видя какво представлява и защо нещо подобно се издигаше само на такова място. Заобиколих я и над Доринската врата звезда 488 прочетох на немски. Звезда 488 Доринска врата, има се предвид, че входът на гробницата е изграден в един от трите класически гръцки архитектурни стила. Долинген, графиня градска, Штирия, подири и намери смърт. 1801, върху гробницата, като че пронизващ плътния мрамор, понеже постройката беше изградена от няколко колосални каменни блока, стърчеше огромен железен кол или прът. Отдръпнах се назад и видях изсечено с огромни руски букви. Мъртвият препуска бързо. Във всичко това имаше нещо толкова загадъчно и таинствено, че ми прилуша и почувствах силна немощ. Вече започвах да съжалявам, че не бях последвал съвета на Йохан.
Внезапно ме порази една мисъл, породена от мистериозните обстоятелства, която ме хвърли в ужасен потрес. Беше Вълпургиевата нощ. Вълпургиевата нощ, когато според преданията на милиони хора дяволът броди по земята. Когато гробовете се отварят и мъртвите излизат от тях, за да се скитат. Когато всички зли твари от земята, във въздуха и водата се събират да голяят. Кочияшът старателно отбягваше точно това място. Това село бе мястото, обезлюдено от векове. Това беше мястото, където почива самоубиецът, а сега на това място аз бях останал сам, съвсем самичък, треперещ от студ и под саван от сняг с свирепата буря, надвиснала над мен. Трябваше да призова цялото си душевно спокойствие, цялата вяра, в която бях възпитан, и цялата си смелост, за да не ме смаже пристъпът на ужас. В този миг ме връхлетя същинско торнадо. Земята се разтърси, сякаш хиляди коне профучаха по нея, и този път бурята носеше на ледените си криле не сняг, а огромни ледени късове, които заудряха толкова безмилостно, че сякаш ги запращаха ремъците на балеарски прашкари звезда 489, град, който събори листа и клони и направи заслона на кипарисите също толкова безполезен, колкото ако стеблата им бяха сламки след жътва. Отначало се втурнах към най-близкото дърво, но скоро бях принуден да го изоставя и подирих единственото място, което можеше да ми осигури убежище, дълбокия дорийски вход на мраморната гробница. Там, с вид до масивната бронзова врата, бях защитен до известна степен от ударите на ледените късове, понеже те политаха към мен само когато рикошираха в земята или мраморната стена. Звезда 489 Балеарски прашкар, най-известните прашкари-наемници в древността са били тези от Балеарския архипелаг край днешна Испания. За разлика от повечето бойци, които са умели да хвърлят с прашките си камъни от по 50-80 град, те запращали срещу враговете си камъни с тегло до половин килограм. Това им спечелило прозвището живи катапулти. Когато се облегнах на вратата, тя лекичко се открехна навътре. Дори заслонът на гробницата беше добре дошъл в тази безжалостна стихия и тъкмо щях да вляза вътре, когато една разклонена светкавица освети цялата небесна шир. В същия миг аз, човек от плът и кръв, видях, с очи обърнати към мрака на мъртвешкия дом, красива жена с закръглени страни и алени устни, която сякаш спеше върху един саркофаг. Когато грамотевицата пролеча от високо, все едно ме стисна ръката на великан и ме запрати вън насред бурята. Всичко стана толкова внезапно, че преди да го осъзная телом и духом, вече ме шибаха ледените късове. В същото време имах странното обсебващо чувство, че не съм сам. Погледнах към гробницата. Точно тогава просветна нов ослепителен блясък, който удари железния кол, стърчащ от гробницата, и през него се изля в земята, като порази и разби мрамора подобно на огнена стихия. Покойницата се изправи, агонизирайки, обгърната от пламъците и горчивият и писък от болка бе сподавен от трясъка на грамотевицата. Последното, което чух, беше тази кошмарна бъркотия от звуци, сякаш отново бях сграбчен от онази великанска хватка и захвърлен, докато ме биеше градушката, а във въздуха наоколо ехтеше воят на вълците. Накрая помня само неясна бяла движеща се маса, като че всички гробове, които ме обкръжаваха, бяха прогонили своите забулени в савани мъртъвци и те се приближаваха към мен през белите вълма на сипещата се градушка. Постепенно започнах да идвам в съзнание и тогава ме обзе кошмарно чувство на изтощение. За известно време не можех да си спомня нищо, но лека по лека започна да ми просветва. Краката ми изгаряха от болка и все още не бях успял да ги помръдна, сякаш се бяха парализирали. Усещах вледеняващо чувство на тила си и надолу по гръбнака, а ушите, също като краката ми, бяха вцепенени и непрестанно ме боляха, но в гърдите усещах топлина, която в сравнение с останалото бе приятна. Беше кошмар, физически кошмар, ако би могъл да се нарече така, понеже някаква голяма тежест затрудняваше дишането ми. Този период на полулетаргия сякаш продължи вечно и докато е преминал, сигурно съм спал или загубил съзнание. Тогава почувствах гадене като в началото на морска болест и диво желание да се освободя от нещо, без да зная какво. Обгръщаше ме безкрайна тишина, все едно целият свят бе заспал или погинал, нарушавано единствено от тихото и тежко дихание на някакво животно близо до мен. Почувствах нещо топло и грапаво на гърлото си и тогава осъзнах ужасната истина, която смрази сърцето ми и накара кръвта да се качи в главата ми.
Някакво голямо животно лежеше върху мен и ближеше врата ми. Страхувах се да помръдна, защото инстинктът за самосъхранение ме застави да лежа неподвижно, но звярат сякаш осъзна, че в мен вече има някаква промяна, защото повдигна глава. През миглите си видях над мен двете големи пламтящи очи на един гигантски вълк. Бели остри зъби проблясваха от зеещата червена паст, а противният му вонящ дъх ме обливаше. За още известно време не си спомням повече. Събуди ме тихо ръмжене, последвано от лай, който се повтаряше отново и отново. Тогава като че от много далеч дочух «Хей! Хей!» Сякаш заедно го викаха множество гласове. Надигнах предпазливо глава и погледнах натам, откъдето идваше звукът, но гробището препречваше погледа ми. Вълкът все още лаеше по онзи странен начин, когато около кипарисовата горичка премина някаква червеникава светлинка, която сякаш придружаваше гласовете. Те се приближиха, а животното залая по-бързо и силно. Страхувах се да не помръдна или да не издам някакъв звук. Червеният блясък приближаваше по бялата плащаница, която се стелеше в мрака наоколо. Тогава внезапно иззад дърветата се показа отряд конници, които яздеха в тръст и носеха факли. Вълкът се надигна от гърдите ми и тръгна към гробището. Видях как един от конниците, съдейки по фуражките и дългите им военни наметала, бяха войници, вдига карабината си и се прицелва. Един от другарите му го перна през ръцете и куршумът изсвистя над главата ми. Очевидно беше взел силуета ми за вълка. Друг проследи смерника си животното, докато то се измъкваше, и последва изстрел. Тогава отрядът продължи напред в галоп, част от него към мен, а останалите последваха вълка, когато той изчезна сред прибулените с сняг кипариси. Докато се приближаваха, опитах да помръдна, но бях безсилен, въпреки че виждах и чувах всичко, което се случваше наоколо. Двама или трима от войниците слязоха от конете си и коленичиха до мен. Единият повдигна главата ми и постави длан на сърцето ми. «Добри новини, другари!» извика той. Сърцето му все още бие. Тогава сипаха малко бренди в гърлото ми и силата, която то ми даде, бе достатъчна, за да отворя напълно очи и да се огледам. Светлини и сенки играеха сред дърветата, а мъжете се викаха един друг. Те се събраха, надавайки изплашени възгласи, и светлините блеснаха, когато другите се стекоха безредно от към гробището като обладани от зли духове. Когато онези, които бяха по-напред, се приближиха, хората около мен ги попитаха нетърпеливо. «Е, намерихте ли го?» Отговорът скоро прокънтя. «Не, не, тръгвайте бързо. Бързо, това не е място, където да се задържаме, особено в тази нощ». «Какво беше?» Този въпрос прииждаше във всички възможни интонации. Отговорите бяха най-различни и всички неопределени, сякаш мъжете бяха подтиквани от някакъв общ импулс да говорят, но въпреки това издържани от също толкова силен страх да споделят мислите си. Самото? Изламоти един, чийто разум съвсем се беше помрачил в този миг. Хем вълк. Хем не точно вълк. Вметна друг, треперейки. Няма смисъл да го гоним без свещен куршум звезда 490, отбеляза трети с по-здържен тон. Звезда 490 свещен куршум, в романа Дракула Ван Хелзинг споменава, че свещеният куршум може да убие вампира. В своя монолог той говори все за неща, с които героите са се запознали преди това, но сцена с куршуми липсва. Това е още един остатък след отрязването на тази първа глава от романа. Подобна сцена на Лов и Дявол, въплътен във вълк, има и в споменатото в Бел. Към романа произведение на Дюма Лемен Еорди и Лоупс. Добре ни послужи, задето излезе тая нощ. Наистина си заслужихме онези 1000 марки. Възкликна четвърти. Имаше кръв по счупения мрамор, каза друг след кратко мълчание, няма как да е от светкавицата. Ами той. Безопасен ли е? Погледнете му гърлото. Вижте, другари, вълкът е лежал върху него, за да пази кръвта му топла. Офицерът погледна врата ми и отвърна. Добре е. Кожата не е пробита. Какво означава всичко това? Никога нямаше да го намерим, ако не беше лаят на вълка. Какво стана с него? Попита мъжът, който държеше главата ми и който изглеждаше най-малко смутен от групата, понеже дланите му бяха стабилни и не трепереха. На ръкава си имаше нашивка на дребен офицерски чин. Отишъл е в дома си, отговори един мъж с издължено пребледняло лице, който наистина трепереше от ужас, докато се оглеждаше боязливо наоколо.
Тук има достатъчно гробове, в които да почива. Хайде, другари, бързо! Да се умитаме от това проклето място. Офицерът ме надигна, за да седна, докато произнасяше някаква заповед, и след това няколко души ме качиха на кон. Той скочи на седлото зад мен, обгърна ме с ръце, нареди да тръгваме и като извърнахме очи от кипарисите, се понесохме бързо във военен строй. Понеже езикът ми беше все така неуслужлив, мълчах по принуда. Сигурно съм заспал, защото следващото нещо, което помня, е как стоя изправен, подпомогнат от по един войник от всяка страна. Почти се бе съмнало и от север червената резка на слънцето се отразяваше като кървава партина върху снежната пустош. Офицерът нареждаше на хората си да не казват нищо за онова, което бяха видели, освен че са открили някакъв непознат англичанин, пазен от громадно куче. Куче. Това не беше куче, намеси се човекът, който беше изпаднал в силна оплаха. Мисля, че зная какво е вълк, щом го видя. Казах куче, отвърна спокойно младият офицер. Куче. Повтори иронично другият. Очевидно смелостта му нарастваше с изгрева и като ме посочи, продължи. Погледнете гърлото му. Това работа на куче ли е, господин офицер? Неволно вдигнах ръка към врата си и когато го докоснах, извиках от болка. Мъжете се скупчиха край мен, за да погледнат, а някои дори се привеждаха от седлата си. Куче, както казах, отново се чу спокойният глас на младия офицер. Ако кажем нещо друго, ще си спечелим само подигравки. След това ме качиха на кон зад един от кавалеристите и се понесохме в околностите на Мюнхен. Тук се натъкнахме на отдалечаваща се карета, в която бях пренесен, и после ме откараха до Куатре Сайсонс. Младият офицер ме придружаваше, докато един от войниците ни следваше на кон, а останалите тръгнаха към казармите си. Когато пристигнахме, Хеделбрюк се втурна толкова бързо надолу по стълбите да ме посрещне, че несъмнено е наблюдавал през прозореца. Той ме хвана за ръцете и ме въведе загрижено вътре. Офицерът отдаде чест и тък му понечи да си тръгне, когато схванах това негово намерение и настоях да дойде до покоите ми. Над чаша вино благодарих на него и смелите му другари, задето ме спасиха. Той отвърна скромно, че за него е било повече от чест, а Хеделбрюк още в началото е уредил всичко, за да бъде възнаграден издирващият отряд. На това двусмислено изказване му Алла от Реди Ейч Алла отел се усмихна, а офицерът се позова на дълга си и се оттегли. Но Хеделбрюк, запитах аз, защо и как така войниците тръгнаха да ме търсят. Той свира мене, сякаш в пренебрежение към собствения си принос, и отвърна. Имах късмета да получа позволение от началника на поделението, в което съм служил, да попитам за доброволци. Но как разбрахте, че съм се изгубил? Попитах аз. Кочияшът дойде тук с останалото от каретата си, която се обърнала при бягството на конете. Но разбира се, не бихте изпратили спасителен отряд от войници само по тази причина, нали? О, не! Отвърна той. Ало още преди да пристигне в Айтунджията, получих тази телеграма от бояра, чийто гост сте. Тук той извади съобщението от джоба си и ми го подаде, за да прочета. Бистриц. Пазете моя гост, за мен няма нищо по-скъпо от безопасността му. Ако му се случи нещо или се изгуби, не щадете средства да го откриете и да подсигурите спокойствието му. Той е англичанин и по тази причина е склонен към приключения. Често снегът, вълците и нощта са опасни. Не губете и секунда, ако заподозрете, че е в беда. Вашето усърдие е гарантирано от моето състояние. Дракула, докато държах телеграмата, стаята сякаш се завъртя около мен и ако внимателният му Алла от Реди Ейч Алла отел не ме беше подкрепил, щях да падна. Имаше нещо толкова странно във всичко това, нещо толкова неестествено и невъобразимо, което постепенно изгради у мен чувството, че съм награда в надпреварата между две враждуващи сили. Дори неясната мисъл за това сякаш ме вцепени. Определено ме закриляше някаква таинствена сила. В критичния момент от една далечна страна беше пристигнало съобщение, което ме избави от бялата смърт и пастта на вълка. Джейн Стодърт, господин Брам Стокър. Разговор с автора на Дракула. Интервюто е взето от Джейн Стодърт, известна с псевдонима Лорна. Излиза от печат на 1 юли 1897 година. В British Weekly на страница 187. На 25 юли същата година отказ е включен в статията Английските писатели и техните книги в Salt Lake Tribune на страница 19.
един от най-интересните и завладяващи нови романи е Дракула на господин Брам Стокър. Той се спира на старите средновековни сказания за вампири, които не са били анализирани толкова брилянтно в никоя друга творба на английски. Сюжетът е разположен отчасти в Трансилвания и отчасти в Англия. Първите 45 страници, които представят дневника на Джонатан Харкър след напускането му на Виена до неговото решение да избяга от замъка Дракула, са ненадминати в съвременната белетристика по силата на необикновеното си внушение. Единствената книга, която, доколкото ми е известно, може да се сравнява с тях, е Водите на Херкулесоте. Д. Джерард Звезда 491, която също се спира върху едно диво и малко познато лице на Източна Европа. Без да разкривам сюжета на историята, мога да кажа, че Джонатан Харкър, чийто дневник пръв представя графа вампир, е млад адвокат, изпратен от своя работодател в замъка Дракула, за да уреди покупката на къща и земя в Англия. Звезда 491 е Д. Джерард, псевдоним на Емили Джерард, чиято книга The Land Beyond the Forest 1888 Стокър използва, за да се запознае с народната вяра, суеверия, сказания и начин на живот в Трансилвания. Тук се преразказва сюжетът на първите няколко глави. Особеното е, че макар, от една страна, това да е страховита книга, тя оставя едно съвсем удовлетворително впечатление. Събитията, които се случват, са до толкова откъснати от ежедневните преживявания, че не преследват въображението ти по неприятен начин. Сигурно е, че никой от съвременните ни писатели не може да създаде толкова изумителна книга. В понеделник сутрин имах удоволствието от една кратка беседа с господин Брам Стокър, който, както е известно на повечето, е сътрудник на сър Хенри Ирвинг в театър Лицеум Звезда 492. Когато го попитах, той ми отвърна, че сюжетът на историята дълго се е въртял в ума му и че му отнело около 3 години да го напише. Винаги се е интересувал от сказанията за вампири. Несъмнено, отбеляза той, това е много увлекателна тема, понеже се основава едновременно на мистерии и факти. През средните векове страхът от вампирите е обезлюдявал цели села. Звезда 492 Лицеум, Лондонски театър, воден по това време от Ирвинг. Стокър е негов управител от 1878 до 1898 година. Любовта на Стокър към театъра е причината за дълбоките му познания по различни пиеси и препратките към тях в романа. Има ли някаква историческа база за сказанията? Те почиват, предполагам, на подобен случай. Някакъв човек е изпаднал в сънно състояние, близко до смъртта, и е бил погребан преждевременно. По-късно тялото може да е било изровено и открито живо, а това е всяло ужас сред хората, които в своето невежество сигурно са си въобразили, че наоколо се е появил вампир. По-истеричните могат да изпаднат в транс по същия начин вследствие на невъздържания си страх. И така историята прераснала, че един вампир може да зароби много други и да ги преобрази като себе си. Дори в самотните селца са вярвали, че там може би бродят множество подобни същества. Когато паниката обладала населението, избирали да избягат. Къде в Европа е най-разпространено това вярване? В определени райони на 4-я звезда 493 то е оцеляло най-дълго и е останало най-силно, но сказанията са обичайни за много страни, за Китай, Исландия, Германия, Саксония, Турция, Хесон, Русия, Полша, Италия, Франция и Англия, а освен това и всички татарски общности. Звезда 493-4-я, по това време автономно херцогство в рамките на Австро-Унгария. Предполагам, че за да се разберат сказанията, са необходими справки с много източници. Господин Стокър ми каза, че познанието за вампирските суеверия, представено в Дракула, е събрано от невероятно много и най-различни книги. Нито една книга от тези, които познавам, няма да ви разкрие всички подробности. Научих доста от очерк върху румънските суеверия на Джерард Звезда 494, която най-напред излезе в 19th Century Звезда 495, а след това беше публикувана в няколко тома. Добих някаква представа и от въркулаци на господин Барин Гулд Звезда 496. Той е обещал и книга за вампири, но не знам дали има някакъв напредък в тази насока. Звезда 494 всъщност книгата носи наименованието очерк върху трансилванските суеверия, но вестникът или Стокър я цитират погрешно.
Звезда 495 19 Century, месечно британско литературно списание, излизало под различни имена от 1877 до 1972 година. Звезда 496 Пър Сабин Барингул от 1834-1924, англикански свещеник, който е събирал народни песни, сказания и т.н. В обширната му библиография присъстват съчинения по различни мрачни теми като въркулаци, привидения и прокълнати гори. Цитираната книга е неговият дебют в тази област. Читателите на Дракула ще си спомнят, че най-забележителният герой е доктор Ван Хелзинг, холандският лекар, който с необикновените си способности, себеотрицание и труд най-накрая надхитря и погубва вампира. Господин Стокър ми каза, че Ван Хелзинг е вдъхновен от действителна личност. В една скорошна уводна статия за Дракула, публикувана в провинциален вестник, се предполага, че от книгата могат да бъдат извлечени възвишени морални поуки. Попитах господин Стокър дали е писал с някаква цел, но на това той даде уклончив отговор. Предполагам, че всяка подобна книга сигурно съдържа някаква поука, отбеляза той, но предпочитам читателите да разберат това сами. В отговор на следващите въпроси господин Стокър каза, че е роден в Дъблин и в продължение на 13 години работата му е била свързана с държавна служба. Той е магистър на хуманитарните науки на Тринити Колидж в Дъблин. Негов сродник е господин Франк Фортмур, един от най-известните млади писатели напоследък. Започнал е литературната си дейност рано. Първата му публикация е била книга за задълженията на чиновниците в Мировия съд. След това излязъл цикъл с детски истории, под залеза, публикуван от Сампсън Лоу Звезда 497. След това последвала книгата, с която той беше най-известен до сега, Змийският проход Звезда 498. Г. Дакън Стъбъл са публикували в тяхната библиотека Акми Звезда 499 един увлекателен малък том, наречен Одното жряло Звезда 500 и той, заедно с Хребетите на шаста Звезда 501, слага край на списъка с романи от господин Стокър. Той живее в Лондон от около 19 години и смята, че градът е най-доброто възможно място като за книжовник. Тук всеки писател ще получи шанс, ако го бива в нещо, а признанието е само въпрос на време. Звезда 497 Сампсън Лоу 1797-1886, лондонски книгоиздател и търговец. Звезда 498 Змийският проход 1890, роман на Стокър, който разказва за тайната на съкровище, скрито в тресавище, и древната ирландска легенда за победата на С.В. Патрик над краля на змиите. Непревеждан на български. Звезда 499 Констъбъл Акми, през 1795 година. Арчибалд Констъбъл създава едноименното издателство. Най-известната книга, която той издава някога, е именно Дракула 1897, въпреки че то съществува до днес. Библиотека Акми е поредица романи, която не оцелява дълго. Книгата на Стокър излиза под номер 2 в нея. Звезда 501 то жряло 1895, роман от Стокър, който разказва за любовта на млад брегови охранител и девойка от рибарско градче в Шотландия, който в същото време трябва да се изправи срещу контрабандата, която баща извършва заедно с други бедни рибари. Заглавието Дават Терес Моле на шотландски диалект и означава водното устие. Звезда 501 Хребетите на шаста 1895, романтичен роман от Стокър, който разказва за любовна история между богата английска наследница и американски ловец, които се срещат в планината Шаста, Калифорния, където главната героиня отива, за да се възстанови от болест. Историята се счита за нетипична за Стокър. Господин Стокър говори за великодушието, което литераторите показват един към друг, с тон, който свидетелства, че той поне не е предразположен към къвги с критиците. Господин Стокър не намира за необходимо да публикува чрез литературен посредник. Винаги му се е струвало, казва той, че един автор с елементарни делови способности може да свърши по-добра работа за себе си от всеки посредник. В ден днешен някои изкарват по 10 000 годишно от романите си и едва ли изглежда честно да плащат 10 или 5% от тази огромна сума на посредник. С десетина писма в хода на годината биха могли да уредят всичките си литературни дела за своя сметка.
Макар господин Стокър да не го заяви, съм склонна да мисля, че за него литературният посредник е вампир от 19 век. Нито едно интервю през тази седмица няма да остане завършено, без да се спомене юбилеят Звезда 502, затова попитах господин Стокър, като лондончанин от почти 20 години, какво мисли за честванията. Звезда 502 юбилеят, през 1897 година. Когато е взето интервюто, се навършват 60 г. от възцаряването на кралица Виктория. Всички, каза той, бяха горди, че Великият ден премина толкова благополучно. Пред нас се откри величието на империята и шествието от изминалата седмица донесе у дома, както нищо друго не би могло, чувството за безмерното многообразие на доминионите на кралицата.